Деня започва. Добро утро! Аз съм Христина Христова и ви посрещам в ефира на Банята заедно с Юлия Наева, Ева Кикерезова и Иво Бързаков. Останете с нас в следващите 3 часа. Ще се радвам, ако от нас разберете новините по света и у нас. И чуете най-точните коментари и отговори на важни въпроси. Редактор на предаването е Габриела Гаврилова. Пишете ни на нашата Facebook страница. Габриела следи за всичко, което ни пише там, въпросите, които задавате към гостите ни тук. А кои са те днес, ще ви кажем след малко. Първо новините, с които започваме деня. Юлия, здравей! Здравейте от мен! А ние винаги следим, знаете, статистиката за разпространението на COVID-19 у нас. 772 са новите случаи в страната. Това отчита един информационен портал. Ще погледнем и към Европа, където затягат мерките. Във Франция, например, не е препоръчително да се водят обществени разговори на обществени места. Задължително е вече да се спазва дистанция от 2 метра. Забранени са вече маските от платно. Какво още подробно ще обясним? Ще погледнем и към Италия, където пък се задълбочава политическата криза. Така накратко изглеждат акцентите ни. Затягат в Европа мерките, тук обаче пък процесите са различни. Колкото и странно да изглежда това на този фон. Знаете, решението вчера, молове, фитнеси ще заработят от февруари месец, а късно вечерта пък стана ясно, че от сдруженията на заведенията искат оставката на здравния министър Костадин Ангелов, защото смятат, че се дискриминират и че има специално лошо отношение към тях. Тази тема малко по-късно в предаването. Какво в спорта? Ми ти го казвам, автозето. Това е най-важната тема за повечето спортисти в България, разбира се. Но в Европа трябва да акцентираме върху това, че се заговори, че Барселона може да фалира. Има доста сериозни задължения каталунския клуб, които трябва да покрие в краткосрочен план. И ако не го направи, може да има много сериозни проблеми за клуба. Иначе ще погледнем и към това, което направи Жозе Мауриньо. Слага дърва в печката, най-образно казано. Добре, ще го коментираме малко по-късно. На какво време да очакваме днес, Ева, здравей? За печка си. Да, здравейте. От днес започва захлаждане, жълт кот на цялата страна за валежи и снеговалежи. А какво още след секунди? Така започва деня днес. Останете с нас, за да ви информираме преди всички, защото сме първи. Денят започва във вторник. След като извади тонове буклук от река Искър, държавата затяга контрола над изхвърлянето на отпадъци на незаконни сметища. Министър Емил Димитров наживо от координационния център в Екоминистерството. Защо националният омбудсман Диана Ковачева поиска отмяна на матурите за 4 и 10 клас? И какви са най-честите сигнали на гражданите по време на пандемията? За непредвидимите ситуации в планината и високия адреналин. И още за опасностите на забранените маршрути и рисковете при екстремните спортове. Защо беше премахната емблематичната спирка оригами в столичния квартал Дианабад и ще бъде ли възстановена? Кога и при какви условия ще отворят залите за танци и спортните центрове? Ще направим обзора на темите по света у нас с нещо, което разбрахте и в началото на нашето предаване. Ще коментираме днес, а именно как ще се държи страната ни от тук нататък с разпространението на коронавируса. В България да се влизат задължително с отрицателен PCR тест. Тази мярка ще предприемат здравните власти у нас, за да ограничат новия щам на коронавируса, чието разпространение започна от Великобритания. Решението е на Националния оперативен щаб, който заседава с премиера Бойко Борисов и се отнася както за граждани на Европейския съюз, така и за пристигащи от трети страни. Щабът препоръча още магазините в големите търговски центрове, фитнесите, залите за спорт и танци да отворят врати от февруари. България е сред единствените 4 страни в Европейския съюз извън червената зона за заболеваемостта, но новия щам на вируса навлиза навсякъде. Прави доста по-големи бели. Той прелява в Ирландия, до някъде стъпи на континента, най-вече в Нидерландия и във Франция. Постепенно страните в Европа ще бъдат засегнати и то сериозно от него. Новият вариант не е по-опасен и смъртоносен. Първо, най-важно, ваксините му действат. Второ, генетичните методи, които използваме, не пречат, хващат и британския щам. България стои добре в Европа, е оценката на щаба. България е изолиран новия вариант. Това е алармиращ факт, който трябва да заостри нашето внимание. Срещу новия щам всички идващи от трети страни и Европейския съюз ще влизат у нас с PCR тест. По този начин искаме да осигурим територията на Република България и да повишим сигурността на българските граждани по отношение на
внасянето на новия щам на коронавируса в страната. Вакцинационният план се изпълнява, като започва тестването на учителите. Вакцинирането сред колегите, работещи в извънболничната помощ, също върви с нормални темпове, няма застояли ваксини. Вакцинирането у нас изглежда бавно заради разделянето на дозите за втора ваксина, обясни премиера Бойко Борисов, който изрази съжаление, че мерките не се спазват. Българските граждани не можем да ги убедиме, че това е много заразно и в края на краища има и умиращи от него. С това си обяснявам масовото нарушаване по заведенията, частните партиите, където събират по 100 и нагоре човек. В Германия, Нидерландия и Франция е пълен локдаун според Борисов, а у нас от 4 февруари тръгват учениците от 7, 8 и 12 клас на училище присъствено. Магазините в търговските центрове, фитнесите и танцовите зали да отворят от февруари, обсъди щаба. Седнете още веднъж, се срещете с ресторантьорите. Риска е, ако ги освободиме, дори на 40%, допускаме, че ги освобождаваме, трябва много ясно да знаят, че тогава при вдигане на броя на заразените отново ще бъдат затворени поетапно. От Българската ритейл асоциация призоваха властите веднага да ги отворят, защото 15% от тях вече са фалирали, а дават хляб на 300 000 души. Ние сме загубили някъде около 5 милиона лева приходи за нашата фирма, които 5 милиона са без ДДС. През същото време, ако бяхме работили, щяхме да съберем 1 милион лева, които щяхме да ги дадем на държавата. За заведенията и нощните клубовете първо ще се решава дали да отворят. Ако заработят, но заболеваемостта се увеличи и отново бъдат затворени, според премиера след това много по-трудно държавата би могла да им помогне финансово заради необходимостта Европейската комисия да одобри всяка една помощ. Доставките с ваксините на Pfizer и BioNTech вече влизат в график, след като през миналата седмица цяла Европа се оплакваше от забавяне на дозите и по-малко количество добавени ваксини. Днес в България, пристигнаха малко над 14 000 дози от тази ваксина. От логистичния център те бяха разпределени до всички точки на страната, където могат да се съхраняват. Това е петата доставка на ваксини у нас. От Pfizer сме получили малко под 68 000 дози. От Moderna само 2400. Ваксинираните с първа доза обаче са едва 21 533 души. Втора доза са получили 4610 от тях. Европейската комисия поиска до лятото 70% от възрастните в една страна да са ваксинирани. Възможно ли е обаче това? България има възможността на ден да вакцинира от 50 до 100 000 души. Организацията е създадена, включени личните лекари, включени са лечебните заведения, включени са мобилните вакцинационни екипи. Според изчисления на изданието Политико, ако се запази досегашния темп на вакцинация, България ще достигне тази цел през 2040 година, докато Румъния ще успее до края на 2022. Изданието взема като база за изчисленията си средният брой вакцинирани през последните 7 дни – 1139 души. И уточнява, че за да обхванем 70% от възрастното население на ден, трябва да вакцинираме над 33 000 души. Темпа на вакцинационният план не зависи от организацията в страната, а зависи от темпа на доставяне на ваксините в страната. За първите две компании, които получиха разрешение, се очакват около 4,5 милиона дози, което означава, че 2,2 милиона от населението със сигурност могат да бъдат вакцинирани до края на годината. Ако одобрение получат 5 ваксини, до края на юни ще бъдат имунизирани 2 милиона и половина души. Нашите очаквания са за след средата на март, април вече да имаме значително повече количество от това, което получаваме към момента. По данни на Политико, темпът на вакцинация у нас е най-ниският за Европа – 0,38 на 100 души, докато Малта на всеки 100 души е имунизирала поне 4-ма. Всичко зависи от това кога ще получат разрешение за употреба ваксините. Само през февруари от ваксините на Pfizer чакаме 83 000 дози, а през март 104 000. От Moderna още тази седмица трябва да пристигнат 3600 дози.
Важно условие за присъствената форма в училищата е здравето на учителите. Вече започна масовото тестване за коронавирус на преподавателите в цялата страна. Резултатите от антигенния тест излизат за 15 минути, а учителите могат да избират къде да се тестват – на място в училището или в лечебно заведение. Организацията за тестването направена. Добър ден! Добър ден! Господин Поборников, тъй като вие сте в списъка за колегите, които ще си направят антигенен тест, това е всъщност списъка с ДКЦ-тата, които може да си изберете и да се обадим на координатора да ви запишем час. 32-ма учители от столичното 140-то училище искат да си направят тест. Вариантите са два. Първият – учителят сам отива в ДКЦ-то. Има абсолютно всички координати, дори назначени координатори с мобилни телефонни номера, директна връзка и наистина кой, когато и където му е удобно, може да бъде приет. Вариант 2. Тестът отива при учителя. Тръгваме с линейката, отиваме до съответното училище, правя антигенните тестове, давам резултатите на всеки един учител. До края на деня мобилният екип на нашето лечебно заведение ще направи над 80 антигенни теста. Като аз лично бях досега в две училища, в 37 и в 96 в район Люлин, организацията беше на ниво, всички учители от начален етап се тестват на 100% и най-малко желаещи останали учители. Над 2200 учители от 53 училища в Пловдив вече са изследвани. Бих казала, че резултатите са много обнадеждаващи, тъй като само при 4-ма от тях тестът е бил положителен. Те веднага са поставени под карантина и в Бургас тестването започна рано тази сутрин. Това е отговорност. Отговорност към самата мен, към учениците и в частност към обществото. 80% от преподавателите и 50% от непедагогическия персонал при нас са заявили желание да бъдат тествани. Според преподавателите, кампанията е добре да продължи и сред учениците. Мисля, че лабораториите могат да разработят различни варианти за тестуване на учениците. А следващата стъпка за учителите е вакцинацията. Отваряне на затворените бизнеси и директни инвестиции в индустрията. Това препоръчаха вчера големите работодателски организации. Те твърдят, че досегашните мерки за преодоляване на последиците от пандемията са неефективни. Когато е спрям на кръвта в ръката, защото има рана и да не изтече, всъщност ако дълго време стои така, тя изсъхва. Трябва от време на време да се отпуска, за да се уруси. Затова тези затворени дълго време предприятия трябва да получат право да работят. Влошаването на бизнес климата се свързва и с лошата работа на институциите. Министерски съвет, съдебна власт, общинска данъчна администрация, но разбира се на първо място е Народното събрание. Хората в бизнеса са нормални и умни хора и си дават сметка, че част от бедите им дойдоха от некадърно направени закони. Мярката 60 на 40, вече почти 747 милиона лева са изплатени в подкрепа на запазване на 250 хиляди работни места. Занаячиите са една от категориите, за които специално са се погрижили от правителството, защото е изключително важно да се запазят тези хора и техните професии. Това заяви в Добрич социалния министър Деница Сачева. Вече са изплатени 8 милиона и 600 хиляди лева за почти 36 000 работници и служители. От общо кандидатствали 42 960. Може би като грешка отчитаме това, че този път решихме да плащаме директно на работниците и служителите, защото това увеличи обема от работа. Кандидатствали са 8 000 работодатели за 42 000, близо 43 000 души. Израел затвори въздушното си пространство за една седмица. Целта е да се спре навлизането на вирусни мутации. Мярката важи с някои изключения. Пътниците на летище Бен-Гурион в Тел-Авив вече са много малко. От полунощ аерогарата ще бъде затворена за пристигащи и излитащи самолети, като част от противоепидемичните мерки. Ограничението важи до 31 януари и се отнася и за частни полети.
Затваряме небето с редки изключения, за да предотвратим навлизането на вирусни мутации и за да се уверим, че напредваме бързо с кампанията за ваксиниране. Изключенията са за товарните полети, пътуванията с цел лечение, съществена работа, преместване или присъствие на погребение. Израел вече засече британския щам на вируса на своя територия. От 27 декември страната е в третото си затваряне, което ще продължи още 7 дни. Тази седмица ще ваксинираме още близо 1 милион израелци, прогнозира премиерът Нетаняху. Кампанията в Израел върви с рекордно бързи темпове. След най-възрастните хора и рисковите групи, сега ваксините са достъпни за хората над 40 години или за юноши от 16 до 18 с разрешение на родителите. Средовен внос на ваксината на Pfizer, над 25% от израелците вече са получили първата си доза. Бенямин Нетаняху вече обяви, че ще предложи нов пакет помощ за бизнеса, домакинствата и безработните израелци, засегнати от кризата. И останалите новини – подценяване на условията в планината. Това е основната причина за смъртта на 18-годишния фрирайдер, който загина в един от улиите на връх Тодорка. Момчето е било екипирано с всичко необходимо, но въпреки бързото пристигане на спасителите, не е било възможно да бъде спасено заради терена и огромната маса на лавината. На този фон, лавината обстановка в страната продължава да бъде сериозна, предупреждават от планинската спасителна служба. А темата ще коментираме и в минутите след 7. Борба за оцеляване, борба за оставане върху повърхността на снега по всяка възможен начин. Трудно могат да бъдат описани емоциите, когато си очи в очи с лавина. Трудно е и да се опишат с няколко изречения правилата за оцеляване. Границата какво може и какво не може се очертава от думите образование и знания. Първо трябва да се научим да разпознаваме кой терен е лавина опасен. Не всеки терен е терена, който произвежда лавина. В общи линии хората трябва да знаят кое е наклона, който е опасен. Той е над 30 градуса. А второто нещо е да се научим да виждаме къде терена е такъв, че може лавината да се движи по него и къде можем да сме в сравнителна безопасност. Добрата екипировка не дава 100% гаранция, че човек ще излезе жив и здрав от лавината. Това показва и случаят с загиналия фрирайдър. Могат да дадат някакъв минимален шанс нещата да се развият по друг начин, но когато става дума за такъв терен, за толкова масивна лавина, за толкова тежка лавина, нищо не помага. Заради опасността от лавини в планините у нас се използва система за контролираното им сваляне. Не мога да кажа кога последно е използвана, но знам, че цяла зима се използва системата. В България, която се рекламира като добра дестинация за зимен туризъм, няма зони за практикуване на фрирайд. Спорт, който през последните години набра голяма популярност. В редица световни дестинации такива зони има и се поддържат. В тези зони има сериозен насочен поглед от специалисти, които казват в кой момент имаме опасност. И съответно, когато нещата са наистина неблагоприятни, се издават по-активни предупреждения, понякога се предприемат мерки за слагане на ограждения. И ако липсата на регламентиран терен не ви спира да практикувате този спорт, специалистите съветват да навлизате полека в него, а до себе си да имате хора с голям опит. Три успешни трансплантации на черен дроб и бъбрици бяха извършени в болница Лозенец. Донор е 19-годишен младеж, изпаднал в мозъчна смърт. Донорската ситуация е реализирана от екип на областната болница във Велико Търново и е първата за страната от началото на годината. До успешните трансплантации се стига след като близките на 19-годишно момче изпаднало в мозъчна смърт. Във Великотърновската болница решават да дарят органите му и да помогнат на други хора, за които това е единствен шанс за живот. Вечерта късно на 20-ти, екипът Света Екатерина, лекари, идва, транспортира пациента до базата и са започната експлантацията и трансплантацията. Шанс за живот получават трима пациенти. Двама мъже на 37 и на 45 години, на които са трансплантирани бъбреци, и 12-годишно момиченце, което получава черен дроб. Тук е момента да се каже, че самите институции, които са свързани по веригата за осъществяване на донорската ситуация, трябва да работят в пълен синхрон и взаимно да се допълват, за да се случат така нещата, че да бъдем и ние на едно от челните места в Европа по реализиране на донорски ситуации.
След трансплантациите и тримата пациенти са в добро състояние. Предстои им възстановяване. По данни на Изпълнителна агенция Медицински надзор, в края на 2020 година в листата с чакащи за трансплантация у нас са над 1100 души, а реализираните донорски ситуации за изминалата година са едва 4. Данните подреждат страната ни на едно от последните места в Европа по отношение на донорството и трансплантациите. Жители на столичния квартал Сухата река се оплакаха от леко пропадане на блока им. Има щети в два от апартаментите, а собствениците предполагат, че може да има връзка с надигането на релсите при метростанция Хаджи Димитър. От столичната община започнаха проверка. Движението на метрото по третата линия между станциите Театрална и Хаджи Димитър все още е спряно. Блок 208, вход В, столичният квартал Сухата река. В един и същи ден живущите в два апартамента на 11-ти етаж осъмват с повдигнати плочки в домовете си. Станах, дойдох в хола и констатирах, че плочките се бяха надигнали и просто се движиха под мен. Повдигането на плочките съвпада с надигането на релсите в метрото. Дали обаче това е причината, все още не е ясно. Ремонт ще си предприема да го направя, защото опасността да се счупат плочките е голяма. Ситуацията в съседния апартамент е сходна, макар щетите да не са толкова големи, подът е повдигнати в дома на храбър Смочевски. Живее в този апартамент от 20 години. Преди около седмица установява, че плочките в трапезарията му са надигнати. В същия ден, когато и тези на съседа му Константин. Подобно нещо се случва за първи път и при двамата. Как да се почувствам, като знам, че ремонт ме чака? Въпреки, че имам застраховка, но не знам застрахователа как ще реагира. Той ще иска някакво обяснение от какво е станало. А кой ще ми го даде това, не знам. Днес представители на столичната община провериха и двата обекта. Оттам съобщиха за посвета и у нас, че след огледа на място от екип на общински строителен контрол е съставен констативен протокол. Проверява се документацията на сградата. След проверките ще се установят причините, довели до проблема. За непрекъснати аварии в топлопреносната мрежа сигнализират зрители на БНТ от Русе. Те се оплакват, че в района на комплекс Ялта остават часове наред на студено, поне по 2-3 пъти в месеца. Каква е причината за честите повреди и търси ли се решение на проблема? Вижте. Моника Янева и Богомил Димов живеят от 6 месеца в квартала и очакват първото си дете. Притесняват се, че няма да имат подходящите условия за отглеждането му. Тези проблеми са изключително чести през 2 седмици, 1-2 седмици и са с продължителност по 1-2-3 дни, а имайки предвид, че е доста студено и че в кооперацията живеят и възрастни хора, бремени жени, семейства с малки деца, това е изключително некомфортно. Трябва да има човек или климатик, или конвектор. За топлата вода решение пък нямаме, защото нямаме бойлер и тогава трябва да търсим някакви алтернативи методи за топлене на вода или да се къпим някъде при роднини или приятели. Иван Събев има жилище в района от 10 години. Още като дойдохме, още първата година, на втория месец се наложи да си купувам бойлер, защото спря топлата вода и ние бяхме с внука тук. И трябваше, ако не е бойлера и климатика, тъй миналата седмица два дена топла вода нямаше, парно два дена нямаше. Това далеч не са единствените проблеми, които създават честите аварии на топлопреносната мрежа. Кал и прах има, лятото се вдига страшно много пушилка, наред с проблемите с въздуха, които има Русе, това създава допълнително неудобство за дишане през летните месеци. И окачването на колите им най-вече, защото с това примитивно асфалтиране в разрез с всякакви европейски стандарти, просто е безумно. Авариите действително са чести в района, но те не са в един конкретен участък, който да кажем, че този участък трябва да бъде подменен. Те са в различни участъци, на различни улици, където са единични такива аварии и съответно предприемаме тяхното изпълнение. Сега спирането на целия квартал е, защото арматурата, която отцепват този квартал е на едно място и се спира целия квартал. Но има аварии, които на практика ги отстраняваме в рамките до 4-5 часа, при което докато стане обявлението в сайта, ние почти сме отстранили аварията и то става малко безпредметно.
Русенци, които сигнализираха за проблема, не скриха, че обмислят да се откажат от услугите на топлофикационното дружество и да преминат изцяло на отопление с електричество. Националният омбудсман Диана Ковачева ще бъде наш гост днес, така че за подобни сигнали и за нашите права в такива случаи очаквайте отговорите и от нея. А сега кратка реклама, останете с нас. Деня започва БНТ, това е нашата фейсбук страница. Вижте гостите и темите в днешното ни предаване. Коментирайте, задавайте въпросите си. А очакваме отговорите да чуете в днешният ефир. Ако ли не, нашите репортери, разбира се, също ще проследят всичко, което ни пишете. Виждате, че по зрителски сигнали вече правим най-малко репортажи. Надяваме се, че имате някакъв ефект след това. Така че очакваме и още такива ваши и публикации, и снимки, и клипове. Само че сега нещо, с което ще започнем, е нещо, което коментирахме вчера и то предизвика немалко коментари изобщо и извън нашите ефири, защото ние си казахме, че няма движение в Пловдив. Антония Узунова публикува този клип. Но след това немалко пък коментираха, че независимо дали сме тук казали колко малко движение имало в този час и че няма изобщо движение, опасността си е опасност. Ние не сме казвали, че не е опасно, нали, вчера, в никакъв случай. Ето, е доста безопасно на фона на това, че бикове или биволи или така нататък излязоха на магистрала Струма. Така че... Бяха пуснати от тир. Еми да, това си е напълно безопасно, според мен, кон да си има в кръговото на Пловдив. На този фон. Не, той една кола може да има, но пак да не дава Господ, може да се случи нещо. Така че в случая е... Да, показваме го отново, инцидент, защото наистина предизвика и други споделения после в мрежата. Другото, което трябва да отбележим. Коня е превозно средство. Той къде да кара? Коня е превозно средство. Къде се движи? Да не те чуят не е защитниците на правата на животните. Ай, сега. То от както свят се ако туя, има коня каруца, е превозно средство. Ако имаше каруца, но и така каруците... Е с каруцата. И каруците трябва да се движат при определени условия, между другото, нали, да си кажем. Да, да си кажем, че това също трябва да се има предвид. Отиваме в Ловеч. В Ловеч, да. Цветослава Банева е автор на сигнала, който сега ще покажем с колегите. Уточнява, че тази картинка се намира до реката на Баш Бунар и обяснява, че... Разбираемо е, че на младите съграждани им се пият някои количества напитки, но за нея по-притеснителното е, че вкъщи никой не има обърнал внимание по отношение на чистотата и сами може да забележите колко чисто е в кавички. Най-лошото, между другото, в случая е, че са доста спортните напитки, които са пити в този участък. Да. Това съвсем не означава, че са пити от спортисти. Факт, но все пак казвам, че е лошо. Та тази свинщина, както пише жената, да си я оставят вкъщи. Ние не веднъж сме коментирали тук въпроса това, което правиш сред природата, дали го правиш в домашни условия. Например, изпил си определена напитка, къде си хвърляш опаковката от нея съответно? Дали просто ето така на земята, на пода или в коша за боклук? Не знам как имат сърце, въобще как сърцето и душата им разрешават да си остават нещо и така в природа. Просто не ми го побира. Да, и на мен не ми го побира къла, но предполагам, че същите тези хора не веднъж са коментирали и колко държат е неприятно мястото, работа, където живеят, да, как никой нищо не върши. Да, сякаш трябва да имат някакви прислужници след тях, нали, да, назначени на държавна служба, които да почистват, за да... Най-малкото, по-меко да го кажа, но вие най-малкото, което ще кажа, да е, че там няма кош за боклук. Видяхме, не знам, по снимките, че няма кошчета. Но когато няма, просто си прибираш отпадъците в турба и ги изхвърляш там, където може. По това се различават истинските планинари от останалите хора, които ходят в такива участъци, защото един истински планинар винаги си прибира отпадъците в своята раница, с която ходи където и било. Добре. Лятото и пясъка. Аз виждам спирката. Диана Батли беше тази спирка. Да, малко по-късно ще имаме и пряко включване от там. Показваме публикацията на Юлиан Миков.
Става дума за това как тази спирка изобщо може да бъде спирка оригами, за хората, които не я знаят, как може да бъде съхранена. Това обществено съоръжение за слон, автобусна спирка, беше едно от тези неща, за които става дума, че могат да бъдат наистина и съхранени, и запазени, в какъв вид обаче друг тема, и наистина малко по-късно от Стела Илиева и нейните събеседници и ще разберем дали как може това да се случи. Не беше ли уместно да се реставрира, вместо да се маха? Така, вчера вечерта, някъде може би към 6 часа, Софийска градска мобилност бяха публикували пост. Три дни след като, нали, Фейсбук общността се възмути от премахването на тази спирка, че те всъщност се свалили, за да я реставрират, нали? Да. Ето ние за това говориш, някакви... Ева. Ето центъра за градска мобилност, с които говориха с публикация на своята Фейсбук страница. Ние понеже сме някакви страшни балами и три дни чакахме техният отговор, нали? Ето вида, в който е била. Обясняват защо е премахната. Да, наистина, изобщо не е била в подобаващ вид. Но хората искат да бъде просто реставрирана, а не премахната. По-късно, както ви казах, ще видим как ще бъде реставрирана, защото разбираме, че и заради, както казахме, мнението на столичани, тя все пак ще бъде под някаква форма запазена. Мене просто ме впечатлява начинът на действие на Софийска градска мобилност. Нали? Едва след като се разшумя и три дни, хората бяха изключително недоволни. И едва тогава те казаха, не, вие нещо сте се объркали, ние просто ще реставрираме. Да, ще им разберем позицията малко по-късно. Може би се изчаквали. Как ми отговорят във Фейсбук профила, когато са заети в третата секунда от изтичането на СМС-а да ти дигнат колата? Да. Изтекли са ти. Изтекли са ти минутките. Хайде сега така говорим за шофьорите, да минем към публикация на Иван Александров. Не забравяйте за промените в движението в Люлин. И тук имахме, ако си спомняте, неодавна едно пряко включване, за да покажем как наистина беше променено движението посока околовръстното на Люлин. Да, там беше кошмарна ситуация. Който е първи, то е с предимство в общи линии, но ето сега виждаме, че няколко месеца по-късно нещата не са се променили особено много. В час пик наистина е доста трудно да се премина оттам. Хората, просто някои от тях си карат по навик. Ето сега ще видите за какво става дума. Доста неприятно. Просто да кажем, че за хора, които се включат към околовръстното на Люлин, те са шофьорите с предимство, другите трябва да изчакат. Но нямат понякога и това търпение и знание. Предполагам, че има необходимата сигнализация. Има, да. Въпросът е, че те бяха свикнали по стария начин, ако не се лъжа, да, шофьорите. Обратно се случват нещата. Да. Затова и затова отново обръщаме внимание. Ще се сложи светофар. За съжаление. Там е най-логично да има светофар. Светофар би бил доста, поне тогава беше обяснението, също неудобно, защото предишният светофар е много близо и то реално тръгваш и веднага пак трябва да спреш. Задръстването би биха били доста големи. И в София на радиото светофара, пешеходния, на Марая. Така го знам светофара на Марая. Да, и той е на 30 метра разстояние от предишния, обаче така хубаво регулира движението, че може би трябва да се измисли някакъв вариант. Най-малкото да се обръща внимание повече. Наключването за околовръстното за Южната дъга не е необходимо да има светофар там при Бояна, но виждаме, че скоро ще бъде пуснат в употреба. Той все още не работи този светофар. Да се надяваме, че няма да заработи. Ще видим. Не е необходим, поне според мен. Поредните бетонирани дървета. От Бургас този път, да. От Бургас. Как умник в кавичка успя да измисли тази свръх идиотщина. Да, за съжаление, сме го виждали това за първи път и няма да го видим очевидно за мисля. Дайте да видим кой всъщност. Да, нямаме ли? Хубав въпрос. Ще видим дали ще се намери. Тук, знаете, след реакцията отново в Фейсбук в София, след като имаше такива бетонирани дървета, веднага се взеха мерки и бетона беше разбит. Но трябва ли винаги да се снима? Изобщо наистина, кого му хрумва такова нещо? Както казах, когато в положението е стронг бетон. Факт. Да, и положението е липсващи капаци на шахти на много места. Вижте сега за какво става дума. Във Варна Александър Иванов в районът се движат и много малки деца, разбираме с... освен това интензивно движение, разбира се. И ако ти не знаеш, както много често сме си казвали, че на това място просто има две дупки и то какви, най-малкото, което може да си причиниш, е голяма болка. Пък да не говорим за пропадане. А човека казва, този, който е пуснал сигналът,
че вече е писал още на 8 декември. Община Варна му е издала и входящ номер, което означава, че неговата жалба е стигнала до кмета. И виж, от 8 декември до 25 януари няма никакво развитие. Това са деца, това са възрастни хора, коли, това животни може да паднат в тях. Въобще никой никаква реакция. Това е изумително. Ами да, затова и го показваме, но наистина, защото и тук много често сме се задавали въпроса, когато хората публикуват нещо във Фейсбук, дали си правят труда да сигнализират институциите. Очевидно го правят. И нещо приятно сега избрах аз за финал да ви покажа. Не знам всъщност дали. А не е финал. Не е финал. Не е финал. Добре, но какво е? Ако искаш, мога да се върнеш за финала. Това е бебето панда Фу Бао от зоологическата градина в Южна Корея. Печели все повече почитатели, както виждам вече и сред вас. Направи дебюта си пред света в началото на месеца. Родителите й са подарък от Китай в рамките на водената от Пекин панда дипломация. Успях да ви усмихна, надявам се, че и зрителите. Пандите са едни от любимите животни. Как се беше хванало за кръка на човек, който хранеше, прилича на моята най-малката дъщеря. Така се хваща за мен и ходи по мен и да ме пуска. Добре. Ето, малко за времето да си поговорим. В Тополовград е това, тази снимка от Тополовград. Интересно е, защото е абсолютно реална снимка от вчера. Градушка, грамотевична буря и силен вятър. Снимката на Силвия. Не знам дали може така да се усети. Да, от сайта на Meteo Balkans. Така, а това е от Лима, ако беше... не от Лима, а от Перу. Е това... долу в южните части на държавата. Това е след земетресението, малко след земетресението от 7 степен. Вижте какво прави морето. Но е хубаво, поне че знаем в тропическите райони, когато има земетресение, се надигат цунамите. Да, малко апокалиптично изглежда. А малко. Да, имайте преди, че там сега е доста хладно, но все още е това е лятото там. Ако се замислите. А това е зима. Ами това е шега. Това е шега, бе. Нали, те си... Много добре си играе. Мъжата не се отказва, не вижда, че няма особени предимства. Така, искам да кажа това от Турция, тези ледени висулки, да обърна внимание на... Арктическият студ, който хвана държавата, до минус 30 градуса достигнаха температурите в Турция. Ако върнем две снимки назад, ще видите този човек как се чистеше стъклото. С карта... С кредитна карта. Да, и аз така съм се чистила. Жена му, ако разбере. А ние тук се оплакваме на минус 3. Чакай ли, минус 15. Всъщност, Христина се оплаква в интерес на истината. Да, ние не се оплакваме. А това е в Северен Ирак. Не знам дали сте се замислили за мен, Ирак и Иран винаги са били ни много топли държави, но всъщност ето виждаме, че и при тях има в планините снеговалежи и застудяване. Ще видим тези дни в нашата страна, дали ще има подобни картини. Да, след застудяването, картини. Което днес синоптиците обещават. Няма, чак така, моля ви. Чак такива. Стига да е, много по-студени зими сме преживявали. Аз си спомням, като отивах на училище, как мръзнах. Може да превъртим малко по-напред видеото. Докато Ева си довърши мислята. Иначе Григор Димитров участва в една реклама всъщност на тези витамини, които използва. Но по-интересно е какви бяха въпросите от неговата бивша приятелка Серина Уилямс, поне според мен. Ако изключим въпросите, в които Григор отговаряше за това, че е подготвен за новия сезон, че може да се бори за титлата в Австралия, че скоро ще видим неговата приятелка Лола по телевизията, без маска, разбира се, защото тя с маска го подкрепи и не може да се разбере, че е била на трибуните. Но неговата бивша приятелка Серина Уилямс го попита за неговите ритуали в тениса и каза, че е чула, че използва едно и също бело по време на турнир. Не знам, Григор, нито потвърди, нито отрече, както се казва. И ще е много интересно, когато и Григор вземе и попита нещо. Точно е. Ами да, искали се да се включи, в крайна сметка не се включи Серина Уилямс, но много интересен и пикантен въпрос, така го кажем. А вижте кой помага на световния шампион в Формула 1, за да може да си върши работата извън пистата.
Some of her sisters we went to Продължаваме да слушаме Григор Димитров. Между другото, само да отбележим, че това куче изкарва колкото доста хора от нашата редакция, така да го кажем, само с интернет профила си. Има над 180 000 почитатели. Кучето? Да. Как се казва? Роско. И после кажете, че отмързал не се печелят пари. И то добри пари печели. Отмързал. Роско, иначе той имаше още едно куче, но то почина реално. А, Кличко? Реално. Еми, колко се казваше. Иначе Владимир Кличко явно няма да стане Пикасо с тази картина, която е нарисувал. Може би трябва да използва ръцете си за друго, но не и за рисуване. По-скоро, за да бие противници в бокса, ако се завърне на боксовата арена. Иначе няма да му се получи в рисуването. Виж, не е Димитър Барбатов, да му се получава пак на две места. Пак някой ще може да я купи. Със сигурност и то не е малко, за малко пари. Ами тази картина, ако си спомняте, в която беше залепен един банан на бяло платно. Да, именно за това казвам, че все пак не кой да е нарисувал тази картина, за някой има страхотна стойност. Независимо дали има художество на такава или не. Толкова от социалните мрежи, уважаеми зрители, малко по-късно, както ви казах, ще тръгнем по зрителските сигнали. Денят започва във вторник. След като извади тонове буклук от река Искър, държавата затяга контрола над изхвърлянето на отпадъци на незаконни сметища. Министър Емил Димитров наживо от Координационния център в Екоминистерството. Защо националният омбудсман Диана Ковачева поиска отмяна на матурите за 4 и 10 клас? И какви са най-честите сигнали на гражданите по време на пандемията? За непредвидимите ситуации в планината и високия адреналин. И още за опасностите на забранените маршрути и рисковете при екстремните спортове. Защо беше премахната емблематичната спирка Оригами в столичния квартал Дианабад и ще бъде ли възстановена? Кога и при какви условия ще отворят залите за танци и спортните центрове? Още за времето. Обилни валежи от дъжд и сняг, минусови температури, както и топли дни. Такова беше времето през месец януари. Какво време ни очаква до края на седмицата и очаква ли се да настъпи истинска зима отново? Ще разберем сега от Стела Илиева. Добро утро! Добро утро от Националния институт по метеорология и хидрология. Да, както и ти казах, Риси, времето през януари беше доста променливо. А от днес на места в България се очаква да има и сняг и дъжд. До кога ще очакваме такова време? Ще разберем сега от Евгения Егова. Добро утро! Добро утро! Наистина доста динамично време имахме и през последните няколко дни, и сега през следващите няколко ще продължи да бъде динамично. Към сутрешните часове в Северо-Западна България вече започнаха валежи от сняг. Снахуването на студения въздух и обръщането на вятъра от Северо-Запад и в останалите райони на страната ще завали. В Северна България валежите ще са от сняг. В Южна и в Източна ще са все още от дъжд. Тук във високите полета на Западна България денят започна с малко по-високи температури от очакваните, така че вероятно дъждът, валежът ще започне от дъжд, а в последствие с понижението на температурите ще премине в сняг. През днешния ден за цялата страна е в сила жълт код за опасни количества валежи. Както казах, в Северна България предимно от дъжд, на юг и на Северна България, извинявайте, предимно от сняг. На юг и на изток от дъжд, като се очакват количества средни около 15 мм, а в югоизточните райони и Родопската област и повече до около 40 мм. Там валежат в планинските райони, ще е само от сняг. До кога се очаква да продължи тази зимна обстановка? И през следващите няколко дни ще остане динамично, но снеговалежите в страната ще продължат и през утрешния ден. Утре, главно в източната половина на страната, ще има отново снеговалежи. Снахуването на студеният въздух вече в цялата страна ще са от сняг. И се очакват нови количества, средно около 25 мм. 20. В кои планини се очаква да има най-много снеговалеж? В Рило-Родопската област и в Предбалкана, което си е типично за страната. Има ли някъде, където е по-критична точка?
Ами планинските райони, както и в цялата страна, защото днес вятърът с обръщането от северозапад ще се усили и има условия за виелици и навявания, което може да окаже така. Е предпоставка за заледявания по пътищата. Заледявания не, но намалена видимост, снегонавяванията, нали, могат да... и особено в планините, където се практикуват и зимни спортове, може да доведе до опасност от лавини. И за такъв вид опасни явления препоръчвам да се следи и сайтът на Планинската спасителна служба, където има актуална информация. Какво време се очаква да бъде през уикенда, началото на другата седмица? Да, както казах, и през утрешния ден валежите ще продължат, главно в източната половина на страната. Вече в четвъртък в повечето райони валежите ще са спрели, главно в планинските остава повишена вероятност за снеговалежи. И в петък вече започва затопляне, което ще продължи и до края на седмицата и на месеца. Тоест се очаква по-хубаво време да имаме. Да, температурите отново ще се повишат и ще започне снеготопене и ще се усети чувствителното затопляне. Това нормално ли е за месец януари, тъй като сме свикнали, че сега в момента, нали, е зимен сезон? Очаква ли се да бъде толкова топъл този месец? За да кажем дали месецът е по-топъл или по-студен от климатичните норми, трябва да изчакаме да свърши целият месец, но наистина имаше период през изминалите седмици, в които също имаше чувствително повишение на температурите. Тогава наистина бяха по-високи от обичайните, но все пак с периоди на такива застудявания месецът може да излезе и около нормите. Вчера имаше много силен вятър през деня. Очаква ли си през следващите дни да е такъв вятър? През днешния ден също ще се усили, да. Ще бъде умерен, временно и силен. През утрешния ден в източните райони ще остане силен. След това за кратко ще отслабне, но с затоплянето отново ще има по-силен вятър. Благодаря ви. Както вече стана ясно, обявен е жълт код за валежи от сняг, а в източните и южните райони се очакват обилни валежи от дъжд, така че бъдете внимателни. С това предупреждение продължаваме и темата в нашето предаване с коментар за всички вас, особено онези, които сте любители на по-екстремното каране на ски и нощните преходи в планината. Разбрахте какви ще бъдат условията. Отново съвет, разбира се, когато тръгвате, е да получите и актуална информация за това. Но още за опасностите в планините, за това ще говорим сега в студиото вече Красимир Стоянов от Лавината асоциация. Здравейте, добро утро! Добро утро! Каква е обстановката в планините? Сега разбрахме за температурите, но тази смяна на температури, то по студено време, на валелия сняг, допълнителна опасност ли е? Категорично да. И това е видно с просто око. Дори не е необходимо човек да е голям специалист, да разбере, че този пренос на снежни маси, който се наслагва под билата в позитивните форми на релефа, е основната предпоставка за лавини. Разбира се, има други фактори, които влияят, но в конкретния случай това, което чуваме и като прогноза, е с огромно внимание трябва да се подхожда към терените в планината, в които фрирайдерите имат желание да изпитат тръпката на това хоби. Но само за фрирайдерите ли се отнася? Аз за това казах и за туристите. Защото може ли просто едно излизане в планината също да предизвика лавини и да бъде опасно? Категорично. През годините знаете, че сме имали много неприятни инциденти с доста жертви. Така че това е валидно за всеки, който реши да се разхожда в планината. Има, разбира се, безопасни маршрути, които е хубаво да бъдат ползвани. Това важи както за отделните туристи, така и за групите, които се предвожат от планински водачи. Един от съветите беше включително за фрирайдерите, да не са сами и винаги да имат човек подготвен до себе си. Как обаче може някой да спаси някой друг в такава ситуация? Възможно ли? Абсолютно възможно е. И мога да ви дам конкретен пример за това. Преди, може би, около 10 години,
под връх Мусала зимния път, двама приятели. Беха ходили до върха, спускайки се надолу. Един е попадал в лавина. Другия приятел, който е и изявен алпинист, изважда лавиния си уред, включва го на търсене и в рамките на 5-6 минути намира затрупания и всичко приключва. В последния случай обаче разбрахме за загиналия фрирайдер, говоря, че той имал прекрасна екипировка, но тя също не го е спасила. За съжаление, първо, моите съболезнования за семейството, аз го познах детето прекрасно, много добре. Той имаше всичко необходимо за всичките пособия, които биха запазили живота или биха дали индикации къде се намира. Но в конкретния случай улия, по който се спускат, е много тесен. Количеството сняг, което ги повлича, е огромно. По пътя на следата на лавината има клекова растителност в краищата. Всичкото това нещо е една мелница, която не ви оставя абсолютно никакви шансове. В кои планини в нашата страна има по-голяма опасност от лавини? Може ли това да се каже? Да. В Пирин, Рила, Родопите, Пирин, Рила е Стара планина при определени случаи. Но първите две са поради релефа на планината, поради преобладаващите въздушни течения, които срещат склоновете. Там потенциалните места за лавини, за образуване на лавини, са несъмнено по-голяма. Това има беше един следващият ми въпрос. Какво значение има терена? Защото ние говорихме и сега за последния инцидент за планински улей. Това ли са местата, които първо, че се търсят и второ, там са най-големите опасности? Началото на улиите са местата, които са всъщност невралгичната точка. В конкретния случай, за който преди малко споменахме, силният вятър, който духаше, взема снежни маси и ги натрупва малко под улия. И когато вие минете с ски и, грубо казано, изрежете склона, не може да очаквате нищо добро. Защото представете си една фуния, която е разделена на две. И вие сте на 100 метра под началото на фунията. Всяко спускане в тези точки, а над вас виждате, че има тонове сняг, ясно ви е как ще завърши. Ще продължим нашия разговор с вас, но нека да включим сега и по телефона Момчил Панайотов, председател на Българската асоциация по ски свободен и екстремен стил. Добро утро, господин Панайотов. Добро утро. Говорим си за и последния инцидент, фатален за съжаление, но се питам, заслужава ли си риска, който се поема да се кара в такива моменти, на такива места? Вижте, риска не е еднакъв при карането на прирайдски и сноуборд. Риска в различни моменти е различен. В този случай конкретен риска беше много висок на всяка планините от всякакви дейности, не само от фрирайд. И ние започнахме с предупрежденията още от миналия вторник. Първото предупреждение, което аз лично публикувах на нашия уебсайт, че се очаква влошаване на установката, беше още миналия вторник. След това предупрежденията повтарях почти всеки ден, тъй като бях и аз в планината, водех курс по лавинна безопасност и се виждаше, че очевидно установката се влошава все повече и повече. И ние бяхме на Маловица, там лавините, които падаха, пресичаха и туристически пътеки, така че спокойно можеше някой човек да тръгна на обикновена разходка да бъде затегнат от лавина. И се наложи да връщаме хора в планината от най-обикновена разходка според тях. Така че да се правят интерпретации в стил, че едва ли не фрирайд кьорите и сноубордистите умишлено си търсят проблема, не е правилно. Но ако ме питате дали има риск в такива случаи, разбира се, че има риск. Съвременните спортове започнаха така да се развиват, че стимулират едва ли не младите хора да поемат риск.
и това е нещо, което всички трябва да разбират. Много добре. Но има ли специална подготовка или кога човек наистина може да се счита за достатъчно добре подготвен за подобни условия в планината? Има подготовка и то много. Например, всеки би трябвало да започне с една теоретична подготовка, да изчете една-две книги по този въпрос, да погледа малко специализирани филми, лекции. Всяка година правиме лекция по лавинна безопасност, напълно, безплатно, свободно достъпно. Тази година беше онлайн излъчване, защото нямаше как да я правим наживо. И имаше над 1200 човек, които непрекъснато присъстваха на тази лекция. Има издадени книги. В момента излиза от печат чисто нова книга. Също тя вече е в магазини заредена. Оттам нататък има курсове по лавинна безопасност, които според мен всеки би трябвало, който навлиза по-дълбоко в планината, да посети подобен курс. Те са на различни нива. Първо ниво, второ ниво, но задължително трябва да се мине един такъв курс, ако човек навлиза в планината, където трябва да прави там сериозни избори. Тогава, след всичко това, което казвате, винаги за подценявали не или става въпрос, когато има инцидент? Не, не е винаги за подценяване. Много често са неосъзнати грешки. Имайте предвид, че човешко е да се греши. Чували сме го много пъти и когато става дума за много сложна ситуация в планината, е много лесно да се сгреши. Много е лесно после да се хвърлят обвинения, този човек не е видял това или онова, но е много по-трудно да се поставим на мястото един човек в реалната ситуация и да разберем как той е направил грешка. Може ли се предвиди кога ще тръгне една лавина? Колко време за реакция има човек? Това са две различни неща. Предвиждането предварително за лавинната опасност е нещо, което може да се направи, спазвайки строга схема на мислене с различни вероятности и общо ними това ни дава възможност ние да даваме предупреждение предварително. Има обстановки, ситуации, при които е ясно, че се повишава лавинната опасност и тази беше такава. Силен вятър, пренос на сняг много сериозен. В момента очакваме да започне и сериозен снеговалеж заедно с вятър. Това са два ключови фактора, които предизвикват висока лавинна опасност. Конкретно в даден момент, когато спускате по даден склон, да предвидите дали ще падне лавина или не, не е толкова лесно. Още повече това става изключително бързо и времето за реакция е минимално. Особено ако става дума за твърде снежна. Така там нещата се случват толкова бързо, че времето за реакция просто не е възможно да се реагира адекватно. Ами, едно такова твърдение аз лично съм чувала. Вече има следи и може да се мине. Безопасно е. Вярно ли е това? Не. 60% от лавините се предизвикват от първия човек, но 40% от лавините, т.е. близо до половината, се предизвикват от втори или трети човек, който навлиза даден склон. Така че наличието на следи в никакъв случай не е значение. Не значи, че склона не е лавиноопасен. Още повече тези следи може да са от предишен ден. Включително за няколко часа може да се промени по някаква установката, когато духа вятър. Това, че вие виждате някаква стара следа, изобщо не значи, че склон е неопасен. Второто нещо е, много зависи как човек е минал по склона. Една следа на едно место в склона значи едно. 10 метра страни може да е съвсем различна обстановка. Така че старата следа в никакъв случай не трябва да заблуждава хората, че склона е безопасен. На финала на нашия разговор, какво бихте посъветвали, особено казвате, младите хора, които обичайно са привържениците и на този вид спорт? Какво трябва да знаят като съвет? Ами, първият съвет е такъв, който младите хора не обичат. Това е да карат по-опитни хора от тях, които да ги съветват, да взимат малко повече решения вместо тях и по този начин да стават малко по-безопасно нещата и трупането на опит. Но второто нещо е, сами хората трябва да се образоват достатъчно много, да знаят какви са рисковете, какви са начините за намаляването на рисковете, за да може да практикуват по-безопасно любимите си спортове. Благодаря ви. Благодаря ви много за това включване. Доцент Момчил Панайотов, председател на Българската асоциация по ски свободен и екстремен стил. Не пренебрегвайте тези съвети, които чухте от един наистина опитен човек, а и не само от него, защото сега продължаваме нашия разговор в студиото с Красимир Стоянов, заместник-председател на Българската лавинна асоциация. Повече ли са хората, които вече се смятат себе си за планинари и излизат в планината, включително и нощем? Да. Определено. Не само пандемията е виновна за тази тенденция. В последно време
начин на живот на хората предопределя и техните занимания. Развивайки IT-индустрията, много хора стоят затворени пред един екран много дълго време. И те имат нужда от някакъв удушник. Една от възможностите е точно тази, за която си говорим с вас тук. Лошото в този случай е това, че информационният век ви дава измамната представа, че всяко ходене от точка А до точка Б може да се случи почти веднага. Има екипировка. Вие сте информирани за това каква екипировка да си купите и с приятели и приятелки тръгвате в планината. Този процес на образоване и на трупане на опит, който е много дълъг процес, този процес сега се скъсява много. Изкъсяването на този процес води до всичко това, което се случва в последните години. За съжаление, станахме свидетели вече на такива инциденти. Ако ви върна обаче, вие направихте едно обобщение на планините, в които често има, се случва да има лавини в България. Всъщност, колко често явление е това? Ами, последните години е много често явлението, защото динамиката на времето предопределя всичко това, което се случва в момента и което, за огромно мое съжаление, не очаква следващите седмици. А може ли да бъде предизвикана лавина? Нарочно, за да бъде все пак обезопасен терен и прочее? Разбира се. Това се прави много често, да не кажа всеки ден, в страните, които имат напреднал туризъм, ако мога изобщо да употребя този термин. Контролирано взривяване на склонове в България. Трите улия в Банско с газек система, отсреща Палашица, огромния склон на също е с газек. Така че всичко до това нещо може да се случи, но трябва да кажем ясно, че всички тези неща не са панацея. Защото ако имате различни системи, планината е толкова голяма, включая и българските планини, нищо, че международните стандарти са други, планината е толкова голяма, че няма как да взривите цялата планина със всички сняг по нея. Колко време може да се оцелее затрупаното лавина? Нека с това да Различно. Различно. От няколко... Има статистики, които казват, че първите 15-20 минути са най-важните, което е истина. Но аз мога да ви кажа, че има приятел, който оцеля 5 часа и 20 минути в лавина, която се свлече по Синия улей. Синия улей, това е един склон над сегашната Кирилова поляна, сега наречената Кирилова поляна. Денивацията на склона е 1200 метра. И до ден днешен се практикува. Слава на Бога, се е спасил. Това отговорим. Но на финала наистина ви моля и за вашите съвети към нашите зрители. Много са предупрежденията за идните дни. Надяваме се, че те ги чувате и да бъдат внимателни. Но все пак за онези, които ще са в планината. Да подхождат с невероятно внимание, особено в следващите дни. Защото прогнозата за времето е повече от ясна. Да отиват в безопасни места, където горската част на планината, въпреки че и горската част на планината не винаги е безопасна, но като цяло, особено в българските планини, ходенето в гористата част на планината е окей. Да бъдат добре подготвени, заредени мобилни телефони, които да не изтощават само с снимки в планината. Но да при всички случаи да ходят с по-опитен човек, който е натрупал известен опит. Дано и да се вслушат в такива, които срещат по пътя си, защото и на това сме ставали свидетели, когато някой предупреди да не се продължава, но хората пренебрегват тези съвети. Да. Слушайте се понякога в околните, защото те могат да ви спасят. Така е. Но вижте, всичкото това е част от планинарската култура. За съжаление, всички тези правила, те се пишат с кръвта на много хора. И това е трагичното и това е лошото. Но
Да, за съжаление е така. Така че, уважаеми зрители, бъдете внимателни. Благодаря ви много за този разговор и за всичко, което казахте, както и ще се повторя, но се надявам наистина нашите зрители да са разбрали всичко това, защото никой не е застрахован. Виждате, че доста подготвени хора, за съжаление, губят живота си в планината. Кратко прекъсване. Веднага след това продължаваме с още сюжети от нашата страна. Тръбопроводът, който отвежда отпадните битови води на кварталите Аспарухово и Галата към пречиствателната станция, отново се е спукал и замърсява Варненското езеро. Това става ясно на 15 януари, когато ВиК Варна подават сигнал, че уредите им отчитат проблеми в налягането и дебита от станция Аспарухово. На същия ден от общината възлагат на изпълнителя Хидроремонт ИГ да направи проверка. Подробности в следващия репортаж. При направената проверка фирмата изпълнител на проекта установява, че тръбопроводът действително е спукан и водите на Варненското езеро отново се замърсяват. На определено място от тръбопровода има пригъване, което е намалило сечението на тръбопровода и има пукнатина на тръбопровода и разлив на фекално-битови води в Варненското езеро. Причината, която при направените огледи е, че тръбата е положена на неравен терен по дъното на Варненското езеро, следствие на което всъщност се е получило това пригъване. Строителството на тръбопровода, който отвежда битовите води на кварталите Аспарухово и Галата към пречиствателната станция, е приключило през 2011 година. Той беше изграден от гръцка фирма по договор с Екоминистерството. По план тръбата е трябвало да бъде вкопана в дъното на езерото, но това не е направено. През 2019 година подводната тръба беше спукана при авария и отпадните води директно се изливаха във Варненското езеро. По това време тръбопроводът все още е бил в гаранция, но гръцката фирма не го е ремонтирала. Това е причината община Варна да заведе съдебен иск. Отстраняването на проблема започна миналата година, когато Министерството на регионалното развитие и благоустройството отпусна 1 300 000 лева за ремонта на тръбопровода. Основното трасе през миналата година бяха извършени геоложки проучвания на трасето и имаме резултатите. В момента правим консултации с специализирани фирми за хоризонтални сондажи за изкопно полагане на тръбопровода или за изкопно полагане при тези геоложки условия. Сега тръбопроводът временно е положен по дъното на Варненското езеро на 25-30 метра западно от бъдещата траншея, а от фирмата изпълнител са заявили, че имат готовност да ремонтират пукнатината на тръбата за своя сметка в рамките на 2 дни при подходящи метеорологични условия за работа по море. За образованието по време на пандемия и за правилата, по които ще се произведат изборите тази година, както и други важни теми за вас, нашите зрители, които очакваме и да задавате вашите въпроси на нашата Facebook страница към националният омбудсман Диана Ковачева, която вече в нашото студио. Здравейте, добро утро! Здравейте! Да започнем именно с образованието и ще преминем през другите теми, защото те не са никак малко наистина. Но това, което сега касае много хора, е ще има ли в крайна сметка матури за 4-ти и 10-ти клас. Важни, но не чак толкова задължителни, така да ги кажа. Вашето мнение какво е? И тази година, както и миналата година, когато изпратих отново препоръки, матурите бяха отменени и сега мнението ми е, че такива матури в момента не следва да има. Подкрепям хилядите родители, които се обърнаха към мен и с петиция. В момента тя е над 14 000 души. Самите ученици се обърнаха към министъра с настояване да бъдат отменени матурите за 4-ти и за 10-ти клас. Приемам аргументите на тези родители и на децата за това, че във връзка с онлайн обучението. По-голямата част от тази година беше онлайн обучение. Миналата година също.
не е достатъчно задълбочено, децата не се чувстват подготвени да проявят най-добрите знания, които са придобили. Още повече, че матурите за 10-ти клас в момента са върху материала от 9-ти и 10-ти клас. Онлайн обучението беше в по-голямата част от времето. Ненужен риск се създава за събирането на малки деца от 4-ти клас, на по-големите от 10-ти клас. Още повече, че наистина за самите деца нищо не следва от тези матури. Тоест, какъв е по-големия проблем? Че децата не се чувстват достатъчно добре подготвени или че има здравен риск? Мисля, че и двата проблеми са еднакво важни. Още повече, че наистина многократно се казва, че тези матури оценяват самите учители. Да, те са атестация за тях. Системата. И в този смисъл не виждам защо трябва да бъдат подлагани на този излишен риск децата. Има различни форми те да бъдат изпитани. Има класни работи, има контролни, които да, смятам, но, че в достатъчна мнението, степен се провеждат. Но образователното министерство не е ли в посока именно това да се види сега и какви дефицити имаше ли такива с онлайн обучението, ако се произведат такива матури, няма ли да видим как са децата в това онлайн, тази онлайн среда, как е минало това обучение? Ами аз мисля, че за всички станаха ясни дефицитите на онлайн обучението. В края на краищата стана ясно, че онлайн обучението е удачно за известен период от време, но за продължителен период от време не е добър вариант. Още повече, че много деца, за съжаление, имаха проблеми с достъпа до интернет, устройствата не бяха достатъчно. Говорихме за дигитално изключване и продължаваме да говорим за това, тъй като има деца в семейства, в които не могат да им осигурят таблети. Самите родители са онлайн вкъщи, работят. Значи едно семейство с две деца трябва да има поне 4 устройства вкъщи, ако родителите работят онлайн. Тоест не всеки може да си позволи. В този смисъл достъпа не е достатъчно добър, а пък и в края на краищата това дистанционно обучение не може да доведе наистина до задълбочени знания, а и самите деца го признават. Между другото, аз многократно съм се изказвала по отношение на матурите в 4-ти и в 10-ти клас, за това, че не мисля, че те са толкова необходими по принцип, извън това, че в момента смятам, че не трябва да се провежда. Още повече, че решението трябва да се вземе бързо, тъй като са необходими и законодателни промени. Миналата година по този начин бяха отменени. А и самите деца се готвят в този формат. Значи това е специфичен формат, който натоварва и родителите. Често те ходят на частни уроци. Подготовката е изнесена извън училището. И да ви кажа, от жалби на родители разбирам, че всъщност не е съвсем до край вярно, че нищо не следва за децата от тези матури. Първо, те се отразяват в техните дипломи. На второ място, за съжаление, след 4-ти клас има училища, които за мен абсолютно неправомерно използват резултатите от малките матури, за да разформироват класове и да класират децата. Например, клас на отличниците, тези, които са дали най-добри резултати, клас на децата с средни резултати, клас на децата с най-нисък резултат. Къде са тези практики? Имам такива жалби за училища, които по този начин подхождат. В София? Включително с езиково обучение. Да, абсолютно. И по този начин децата, един етикет се слага от един изпит, който следва няколко часа, само децата, особено от 4-ти клас, може да не са във форма в момента, те са все още малки. И по този начин следващите 3 години те са определени като деца от паралелка с слаб успех. Смятам, че това не е редно. Още повече, че самите училища не дават достатъчно за подготовката в този специфичен формат. Ще споделя с вас едно предложение от майка на десетокласник по отношение на тези така наречени малки матури. Тя казва, че след като нищо не следва за децата реално от тези матури, е добре те да бъдат анонимни. Нека да изследваме какво са постигнали учителите, нека да изследваме как се е справило училището, но защо да товарим и децата с тези изпити? Като пак казвам, има достатъчно начини децата да бъдат това изпитани. Това е сериозно предложение, което отправяте. Ами смятам, че е смислено. Много родители ми пишат, наистина са разтревожени. Следва да бъде проведени много сериозни разговори по отношение на матурите за 7-ми и за 12-ти клас. Разбира се, те към какъв момента е проблема, вече няма там? Как да бъдат отменени, защото следват много сериозни изпити за децата и последиците са важни. Ще отпаднат проблема... определени теми, казаха. За да, вижте, проблема е сериозен с тези матури също, защото на практика, освен че там също ще се съберат много деца на едно място, но може би лятото трябваше да се помисли за това какво да се случи с тези матури. Стана ясно по време на онлайн дискусията декември месец, която направих с министъра и родители, че ще отпадна част от материала за 7-ми и за 12-ти клас. Очевидно, нали, че действително не е достатъчно задълбочено обучението. Но
вижте, проблема с тези матури е, че за съжаление отново имаме паралелна подготовка извън училището. Самите училища вървят по своята програма, изпитите за 7 и за 12 клас са в много специфичен формат, те са за време. Децата трябва да се готвят по този формат, а за съжаление училищата като цяло не вървят по този начин на подготовка. Това е общ проблем, паралелния... не само сега в пандемията. Да, казвам, че в бъдеще трябва да се обмисли как да бъдат реформирани нещата така, че действително да не се изнася в един паралелен свят обучението на децата и подготовката за тези изпити. Те ходят на частни уроци, това натоварва изключително много финансово и като време родителите, самите деца. Така че проблемите тук са сериозни и не съм съгласна да се въведат така наречените интегрирани матури, преди да е реформиран и самия подход за подготовка. Но ако се върнем отново към малките матури, така наречените, смятам, че наистина много скоро трябва да бъде взето решение. Вие имате ли такава среща с министъра? Какъв срок казвате, че това трябва да се случи? Изпратих препоръка в края на миналата седмица. Надявам се действително бързо да бъде взето това решение, защото смятам, че е разумно. Още повече, че наистина факта, че самите деца осъзнават, че обучението им не е достатъчно задълбочено, родителите се притесняват. Нека да не създаваме излишни рискове в момента с матури, които на практика не променят нищо за децата. Така или иначе разговора за образованието върви редом с разговора за отслабването, отпадането на някои от мерките. Например, сега децата ще тръгнат на училище вече и другите под някаква ред и форма, който се уточнява все още. Но подкрепяте ли, смятате ли, че е време учениците наистина се върнат присъствено? Не трябваше ли да се изчака да видят резултатите сега от масовото тестване на учителите, да се вакцинират учителите? Избързва ли се с това връщане? В рамките на онлайн дискусията, която проведахме през месец декември с министъра, стана много ясно, че онлайн обучението е крайно неподходящо за деца от първи до четвърти клас. Имахме редица оплаквания от родителите на тези деца, редица оплаквания от родителите на деца с специални образователни потребности, деца с увреждания, които имат нужда от личен контакт и с ресурсните учители, и с учителите си изобщо. За съжаление, онлайн обучението е неизбежно в определени периоди и мисля, че всички сме съгласни с това. Спасява се учебната година на децата. Разбира се, това е важно, но в края на краищата се надявам то да не продължи прекалено дълго, доколкото може да остави отпечатък върху поколения деца, особено върху първокласниците. Важен е въпросът за сигурността на учителите, важен е въпросът за сигурността на децата. Преценка на здравните власти за мен е кога точно децата могат да се върнат в училище. Наистина образованието е важно, но здравето и на учителите, и на децата, мисля, че стои над всички. А що се отнася до леко изненадващото за мнозина предложение, вече се отварят молове, фитнес зали и прочие. Имате ли жалби, свързани с това от бизнеса, например, към вас? Аз като омбудсман защитавам гражданите, физическите лица. Нямам право да се застъпвам за бизнеса, но мисля, че е очевидно за всички, че действително има тревога по отношение на факта, че затворени са и моловете, и фитнес залите. Пак казвам, това е въпрос на здравна преценка. Кога мерките да бъдат разхлабени е комплексен въпрос, на който аз лично не мога да дам отговор, защото все пак засяга здравето на хората, но е важно да има подкрепа към бизнеса, такава, че наистина той да оцелее през този труден период. Кога да бъдат отворени моловете, това е въпрос на преценка на здравните власти. Питам ви и заради това, че все пак предстоят едни избори да се проведат в тази ситуация и когато си говорим за права на гражданите, особено в контекста на изборите, се заговори най-вече за българите в чужбина. Това гласуване по почтата, което те поискаха, очевидно няма да се случи. Може ли да се направи така, че да се гарантира както живота и здравето на хората, за да и да могат и да гласуват, но и наистина възможността да гласуват? Какво се прави? Абсолютно изключително важно е да могат всички граждани, които имат право на глас, да упражнят своя глас. Това е основно конституционно право и мисля, че никой не спори по този въпрос. На първо място ще кажа за карантинираните лица. В момента вече се вземат конкретни законодателни мерки, защото това може да се реши само по законодателен път. Факт е, че аз още в началото, когато коментирах, така препоръчах промените да бъдат в преходните и заключителните разпоредби на изборния кодекс. Така или иначе важно е по какъв начин карантинираните лица ще могат да гласуват и дали наистина всеки, който бъде поставен под карантина, включително и последния ден преди изборите, ще може да уведоми и да поиска до него да достигне мобилна избирателна ще секция. Ще може ли, според вас, с така направените предложения, това, което... Формално погледнато би следвало да може. Въпросът е практически как ще се организира този въпрос, какъв ще бъде
броя на карантинираните лица, един въпрос, който не съм сигурна доколко е ясен към момента, а дали ще имат готовност самите мобилни екипи да стигат, какви точно хора да бъдат включени, как да се спазват противоепидемичните мерки. Нали? Това са много важни въпроси. Другия въпрос, както и вие правилно отбелязахте, е свързан с гласуването на българите в чужбина. Те също имат право на глас и трябва да бъде зачетено при условията, разбира се, на факта, че те се намират на територията на чужда държава. За мен е изключително важно да бъдат положени видими, ясни, категорични усилия от страна на дипломатическите и консулските представителства на места, за да може да бъде направено наистина всичко възможно тези хора да гласуват. Факт е, че мерките са различни в различните държави, пандемичната ситуация е различна, това оказва влияние, но в края на краищата е наистина много важно тези хора също да имат своя шанс, доколкото, разбира се, това позволява законодателството на държавата. Но мисля, че тук е много важно да е видимо, че всички усилия са били положени и не просто така е решено, че няма възможност. А все пак по отношение на всички останали граждани, които се намират на територията на България, ще напомня, че гласуването продължава да бъде задължително, без да е скрепено с санкции, разбира се, заради и конституционно решение и правилно. Но така или иначе, хората трябва да упражнят своя вот и това е голямо предизвикателство. Моля ви за много кратък коментар, за да изчерпаме тази тема към другите видеонаблюдението. То по-скоро полезно или ще накърни определени права, според вас, ако се приеме? Вижте, доколкото самите членове на секционните избирателни комисии са длъжностни лица, т.е. те в тази своя публична функция, аз не виждам причина да не бъдат заснемани. Т.е. видеонаблюдението според мен не е пречка, доколкото, разбира се, не става въпрос за манипулиране на записи. Нали? Важно е да има прозрачност. За мен е наистина важно да няма видеонаблюдение в тъмните стаички, там където човек гласува. Има обаче и много други технически въпроси, да, които се поставят. Които очакваме да бъдат изяснени, да въпреки решени, че вече например, време няма много. Имам много, въпроси но... за това какво се случва, ако не си носиш химикалка, например, защото да, дали с лична химикалка ще бъде. Тоест трябва да бъдат осигурени тези средства. Нека да поговорим малко за предлаганите промени в Закона за защита от домашното насилие. Ваша важна тема, за която също сме говорили в това студио. Така направените предложения ще намалят ли случаите на домашно насилие според вас? В момента приключва общественото обсъждане на законопроекта, предложен от Министерство на правосъдието. Днес организирам онлайн дискусия, за да могат да бъдат чути всички гледни точки по отношение на този законопроект. И очакванията, и опасенията. Разбира се, за мен е важно всеки да може да каже какво мисли по въпроса. Темата за домашното насилие е наистина много важна. И смятам, че е напълно погрешно да се смята, че само жени могат да бъдат жертви на домашно насилие. Въпреки, че няма официална статистика и това е един от дефицитите и в момента, една от дефицитите на ситуацията, може да се каже, че макар най-често жени да стават жертва на домашно насилие, има и мъже. За миналата година 350 мъже са били жертви на домашно насилие. Близо 1000 деца. Това е много сериозен брой деца, жертви на домашно насилие. Пандемията много ясно освети проблемите. Видя се, че 9 жени бяха убити в рамките на 2 месеца и половина. Това е много тежка статистика и на практика има нужда от усъвършенстване на закона. Аз имам своите предложения в това отношение. Например, според мен е много важно да отпадне системността при наказването на случаите на домашно насилие. В момента в наказателния кодекс, за да бъде наказан по-тежко един насилник, който е убил своята жертва или усъкатил тежко, тя трябва да е подала 3 последователни сигнала. И само тогава можем наистина... Ако останала жива. Ако... След първия. Разбира се, да. Защото, вижте, системният характер се предполага при домашното насилие. Жертвите рядко говорят за това. Има нужда не само от законодателни промени, които да закрилят и да подпомогнат жертвите на домашно насилие. Има обаче и нужда от промени, които да гарантират, че няма да се злоупотребява с този закон. Това е пък другата страна на онези, които се притесняват. Затова днес очаквам да чуя различните гледни точки. Каня министъра на правосъдието, тя е потвърдила участие. Каня депутатите от правната комисия, защото аз наистина настоявам промените да бъдат приети тук, сега, в този парламент, преди края му, защото въпросът с домашното насилие наистина е много сериозен, много тревожен и много тежък. Не само за България и в другите държави, но все пак ние живеем тук. И да се прилагат на практика, да не останат само на хартия като законодателство, защото понякога и едни кухи структури, които се създават, просто наистина не допринасят. Въпросът е важен наистина, защото и в момента всички форми на домашното насилие са инкриминирани, но няма никаква дефиниция,
нито на психическото, нито на икономическото насилие. Трудно се доказват случаите на домашно насилие. Това е факт. Въпрос на прилагане и въпрос на работа и с насилниците, задължително те да минават през терапия, за да може случаите да има и превенция. За съжаление, за много други неща не успяхме да си поговорим. Наистина с едно изречение за ВИК, топофикации, всичко това, което постоянно получавате като жалби. Защо продължават да смятат хората, че са неощетени? Ето сега на студено станаха в Перник. След малко ще отидем в Хасково. Там се оплакват от ВИК мрежата. Така е, да. Много жалби имам и от ВИК и срещу ВИК операторите заради високите цени и лошото качество на водата. По отношение на Перник, няколко пъти изпращах препоръки. Очаквам в сметките на хората да се отрази факта, че те стояха на студено дълги дни, че нямаха топла вода и действително имаше аварии. Остаряла е инфраструктурата, има нужда да бъде ремонтирана, но действително въпросът е важен. Ще настоявам в момента, тъй като предстои разглеждане и на закона за въвеждането на дистанционните уреди за отчитане, енергийно бедните домакинства да бъдат подпомогнати финансово в този смисъл, защото наистина непрозрачно се формират цените на парното и това е ясно за всички. Хората не знаят защо плащат точно такива сметки. И от сезон защо на сезон си говорим високи. За това. Ами да. Видяхте през ноември месец колко високи сметки да. Имаше. Хората добре. Не са съгласни с това. За съжаление, слагаме точка на този разговор тук, но ще го продължим в следващото наше предаване, надявам се. Но така иначе и с вас говорихме за изборите. Ще продължим сега тази тема и за пандемията и за изборите, които ще се произведат. С математика Михаил Константинов. Добро утро, професор Константинов. Чувате ли ме добре? Да, чувам ви. Сега, станаха ясни предложенията за това как могат да се произведат изборите в нашата страна в момент на пандемия. Достатъчно ли са обаче тези предложения за промени или трябва да се пипа, например, и да се приеме нещо повече? В момента има един основен проблем, който ще възникне. Това е не толкова гласуването в страната, колкото гласуването на българите, които са в чужбина. Като преди това веднага искам да ви кажа колко български избиратели има в чужбина. Защото с това число много се спекулира. Например, много хора са убедени, че в чужбина има 2 милиона избиратели, 3 милиона и така нататък. Това са абсолютно неверни числа. В чужбина има по-малко от 1 милион български избиратели. Това, разбира се, е огромно количество избиратели, но те в никакъв случай не са повече от 1 милион. Ние не знаем каква ще е пандемичната обстановка в различните държави и какви ще бъдат условията на 4 април, когато, както знаете, католическия великден и арменския великден. Насякъде по света. Затова трябва от сега да се мисли какво евентуално може да се направи. Трябва, разбира се, да се разкрият секции, както е по закон, на всички посолства и консулства и навсякъде, където има съответния брой заявки. Сега, възможно е тези секции да не стигнат, но това са възможностите, които имаме в момента. Аз, между другото, имам едно, така, да не казвам радикално, но едно доста, да кажем, ново предложение. То е да започнем активната регистрация още на 4 април. Това е така нареченото изчистване на избирателните списъци. Отново има внесен законопроект от Българската социалистическа партия за подобно изчистване, което трябва да бъде приветствано. Моето предложение е този процес да започне на 4 април. За какво и да реч? На 4 април претурните ще застанат, да кажем, около 3 милиона избиратели. Те ще бъдат основата на новите изчистени избирателни списъци. Вие знаете, че така или иначе след избори се прави проверка за двойно гласуване. Това означава да се прегледат всички списъци и да се види кой е гласувал и това да се отбележи. Това не е тайна, тъй като се знае кой е отишъл до секцията и кой не. Това не е кой как е гласувал. Това е кой е гласувал. С тези 3 милиона имена ще направим едни актуализирани избирателни списъци на хората, които са в България. След което, при всякакви нови избори, новите избори ще бъдат президентските в началото на ноември, ние към този списък ще добавяме имената на други български избиратели, които са гласували. По този начин, още в края на 2021 година, аз се надявам да имаме около 3 милиона и половина имена в един актуализиран избирателен списък. Който не попадне в този списък, той естествено не се лишава от право да гласува, просто всеки път ще се дописва в списъка и този списък ще се разширява.
Да, това е важно уточнение, защото не всички ще отидат да гласуват. Не всички са в България, а пък в чужбина може да нямат и тази възможност, да, както стана ясно. Ние ще направим списък на тези, които са в България, които са гласували. Така се прави. Това се едно със своето гласуване. Те са направили заявка за активна регистрация. Това ще бъде изключително ефективно и ще почне българския избирател да се убеждава в това, че списъците се чистят, че няма фантоми. Между другото, заради всичко, което говорите и предлагате за изборите, ви поискаха оставката от инициативата Социалисти за развита България към БСП. Как им отговаряте? Искам да кажа, че България е свободна държава с истинска свобода на словото, не както някои държави на Запад в момента. Там свобода на словото няма. Аз се радвам, че има толкова различни мнения. Така че какво друго да кажа? Всеки има право на мнение. Добре. Ами да, отговаряте. Това е важно, защото все пак, когато ви се иска оставката, трябва да имате позиция за това. Сега, на финал на нашия разговор, как, ако приемем датата за изборите и с темпа на вакциниране до момента, ще стоят нещата с вакцинираните в нашата страна? Следите тенденциите, за това ви питам. Сега, вакцинираните няма да бъдат много с това темпо, с което се движиме. Причините са много. Няма и капацитет голям, идват бавно ваксините. Но има, искам да все пак да зарадва малко българските граждани, че има един много положителен момент с пандемията. Към момент. Рязко намаляване на броя на активните случаи. Почти 4 пъти. Повтарям, почти 4 пъти е намалял броя на активните случаи от края на декември до сега. А когато активните случаи станат равни на 0, това ще значи край на болестта. Те бяха стигнали 95 000. В момента са 26 000. Сами сметнете колко пъти са паднали тези активни случаи. Ако тази тенденция продължи, дай Боже, ние ще имаме много благоприятна пандемична обстановка. Дано да бъде така. Наистина да имаме и по-добри условия, както вече се върнем към нормалността в живота си. Така и, разбира се, за нещо, което говорихме, и ни по-нормални избори. Благодаря ви за този коментар в нашето предаване. А сега, както ви обещах, отиваме към Хасково. Там опит за незаконно присъединяване към ВК мрежата беше разкрит в квартал Република. Цанка Семерджиева сега с подробностите. Добро утро. Добро утро. Намираме се на улица Ятак в Хасковския квартал Република, където в неделя беше открит незаконен водопровод, чието строителство продължава. За него е бил подаден сигнал на телефон 112 и властите са реагирали веднага. Но за какво става въпрос, ще ни каже кметът на община Хасково Станислав Дечев. Господин Дечев, какво е това строителство? Незаконно строителство. Още в неделя вечер след получен сигнал, заедно с експерти на ВИК, експерти на общината, бяха тук на място, установиха незаконно строителство трета категория. Подадахме веднага сигнали към РНСК, за да бъдат глобени хората, които са започнали това строителство. Всъщност, едни добри намерения да се пуснат водопровод и канализация тук в този квартал са опорочени, тъй като процедурата не е спазана. Процедурата за да се случи такова нещо е да бъде представен проект в община Хасково, който проект да бъде одобрен, след което да бъде издадено разрешение за строеж и той да бъде осъществен по стопански начин. Разбрахме, че хората от улицата са събирали средства, за да могат да се направят водопровод и канализация, които няма в този квартал. И все пак виждаме, че част от работата е свършена. Има ли вариант това строителство да бъде узаконено? Имало е вариант, ако това строителство е било започнато по каналния ред. В този вариант вече хората ще получат глоби за това нещо, което са направили, тъй като ние в община Хаско не толерираме незаконното строителство, след което канала ще бъде засипан и тогава могат да стартират евентуално процедура, по която вече споделих от начало, за да се случи това нещо тук. Дали вече има присъединяване към мрежата на ВИК, ще ни каже главният инженер на дружеството Лоско Лозев. Господин Лозев, има ли незаконно присъединяване към мрежата? На този етап нямам незаконно присъединяване нито към водопроводната, нито към канализационната мрежа. Така да го кажем, в неделя вечерта се реагира достатъчно бързо и се преустановиха се строителните дейности, които биха довели до това неправомерно включване. Към този етап от тази улица нямаме констатирани незаконни включвания. Какво следва от тук насетне от ваша страна? От наша гледна точка се извършват проверки, продължават проверките цяла седмица, не само по тази улица, и в целия квартал.
тъй като строежът е трета категория, РДНСК е институцията, която трябва да го спре и да наложи санкциите. Благодаря ти, Цанка. Здравейте отново, уважаеми зрители. Деня започва. Продължаваме с нещо много важно, което следим в нашето предаване, а именно темата за сметищата и състоянието на язовирите. Справка за всички нерегламентирани сметища в страната и да се следи състоянието на язовирите. Това са част от задачите пред администрацията в Министерството на околната среда и водите. С тази цел беше създаден и Националния координационен център към МОСВ и да се овладее незаконния внос на отпадъци и да се осъществява координация между всички контролни органи, включително Агенция Митници, Гранична полиция и РИОСВ. Още за това ще научим следващите минути от министъра на околната среда и водите Емил Димитров, а при него е Иво Никодимов. Добро утро! Добро утро, Христина. Добро утро на нашите зрители. Да, тук сме в обновения национален координационен център на Екоминистерството. Тук съм заедно с министъра на околната среда и водите Емил Димитров. Добро утро, господин Димитров. Добро утро на вас. Всъщност този център започна там от една стая, в която проследявахте отпадъците. Сега е надграден. С какво го надградихте? Каква информация събирате и анализирате тук въобще? Да ви покажа. Да ви покажа тогава. Заповядайте, това е залата, която е за чистотата на въздуха. Доста актуална тема за хората. Актуална тема, ние сме в наказателна процедура. И затова тази година трябва да положим много усилия, най-вече кметствата, за да предприемат тези мерки, за които са дадени средства. Тук в момента това е Европа. В реално време Европа наблюдава всички наши станции, ние наблюдаваме Европа. Тоест, по това отношение, какво се изпраща като информация в реално време. Нито можем да подменим данни, нито да ги променим. Такива, каквито ги пращаме, такива ги получаваме от Европа. Там е България, тук е Европа. Тук наблюдаваме няколко градове. Това е Бургас, както виждате, ветровете в цялата страна. Това е системата, която показва няколко мощности. Брикел, Марица, Исток 2, Контур Глобал и ЕСА. Тоест, вие всъщност наблюдавате и как работят мощностите, които са рискови за замърсяването. Рискови, включително имаме програма тази, която е разработена от професор Брънзов и авторски колектив, според прогнозата за времето и ветровете, на къде ще се разнесат опасните фини прахови частици. Тук отгоре са всички станции в страната, които са заредени. Имаме на Бургас система специално заради нефтохима. Имаме тук също всички станции в България, в София, там на онази карта ги виждате, там са всичките, които са построени в България от Европейския съюз. Ето ги, те са дадени тук. И тук можете всяка една от тези станции да я видите, тя в реално време изпраща в Европа. Най-горният ред, който оставям празен, там ще бъдат всичките комини на мощностите, които ние се притесняваме, че излъчат повече от допустимите. Тоест, това е това, което трябва да доизградите. Това, което ще дойде, сега ще искаме от всичките заводи да дадат инфрачервени камери на комините си, за да е сигурно, че през нощта, примерно, не изпускат емисии повече, отколкото трябва. Тук това е енергийната система, защото тя също в известна степен е голям замърсител. Въглешните централи, затова ги наблюдаваме и тях. Заповядайте в залата за водите, ако ви... Да, докато отиваме, като казвате залата за водите, всъщност началото на годината ни предложи така наводнения. Да. Постави това на изпитания. Част от реките се напълниха с отпадъци, например река Искър. Откъде дойдоха отпадъците в река Искър, които трябваше спешно да бъдат почистени? Ами всички знаят, че е от София. Няма как да са от извънземните. Цяла София казва, че не е от там. Никой не си призна от София, значи тогава от извънземните. Няма смисъл да го отричаме. Ще ви обясня как стои въпрос. Елате, заповядайте от тук, за да мога да ви разкажа за водите. Но ситуацията е следната. Държавата даде три пъти пари за сметищата. Първо имаше местни сметища, които държавата 113 даде пари и Европа даде пари да бъдат закрити от 2009 година. Шест от тях не са закрити, заради това ще получим огромни санкции. Просто всички 106 кмета се справиха, другия ни 6 се забавиха. И какво стане? Когато се закриха местните депа, има регионални, обаче там се плаща такса, за да се отиде. Много кметове решиха да си я спестят и си направиха свои втори депа. Тайни, заливани с пръст, някои в реки, някои изобщо не предполагаха, че като дойде голяма вода, ще ги разкрие, ще ги отнесе. Това, което виждате на Своге, са голямата вода, която мина по бреговете на всички реки в София и селата около София,
намери няколко такива незаконни сметища, скрити с земя отгоре, изми калта, взе шишетата и ги откара на... Сега премиерът ви възложи да направите списък на тези незаконни сметища. Вие кога ще бъдете готови с този списък? Защото аз сега като пътувам из страната, си мисля, че на всяко населено място има не по-малко от едно такова сметище, а на много места по няколко. Така е. Но когато ние ги намерим и наложим санкция, едва ли не нашите директори биват нападани, включително по партийна линия, защо наказваш нашия кмет. А когато отидете и го видите това сметище, кажеш, добре, миналата година го изчистихте, защо сега отново го има? Една кампания имаше да изчистим България за един ден. Добре, едната година като изчистваме, защо другата година пак чистим? Оказва се, че има места, където те не искат да отидат до контейнера да се свалят отпадъка, си го хвърлят в реката. И това нещо го отнася някъде. Къде? Някъде на първия вец. Или на първия завой, или на първия мост. Да, да ви обясня за тук. Дайте да кажем, кога ще бъдете готови, за да минем към... Утре сутринта трябва да докладам на премиера, имаме заседание на Министерския съвет и ние ще дадем данните, които има в МОСВ. Защото ако питаме кметовете колко незаконни сметища имате, ясно ми е, че няма да ги дадат, това означава да бъдат санкционирани. В момента, в който ние дадем данните на МОСВ, обобщим резултата за страната, Министерския съвет ще приеме процедура, с която ще гласува дадена сума. Добре, тогава обаче няма сумата. Ли да се получи нещо друго? Веднага да започнете да ви се обаждате, викате, ама и тука има, и тука има, и тука има. В момента, в който ние дадем нашите данни, защото други няма кой да ви даде, в Министерски съвет, вас ще ви извикат медиите навсякъде, ще ви показват това сметище от 2 години, от 3 години, от 5 години, защо не беше включено в оня списък. Т.е. кметовете ще почват да се надпреварват, да искат повече пари. Така, хубаво. Изчиствате ги. След това, кой трябва да контролира да не се появяват отново и да не става? Управители и кметовете, но както виждате, за сега не го правят. Не могат навсякъде, не могат камера навсякъде да сложат или навсякъде полицай, но като цяло голяма част от тези депа, всъщност кметовете са ги одобрили. Било в урбанизирана територия, било някъде наблизо в земеделски земи, горски фонд или Натура. Имаме сметища в Натура, тайни направени. Откриваме ги и се започваме и аз да го изчистам, а нямам пари. Видяхме обаче един такъв проблем, който е с това, че имаш изхвърлени перални, печки, хладилници, телевизори, т.е. уреди, които по някакъв регламентиран начин трябва да се предават. Регламентирано. И събирането на батериите, и събирането на металите, на леките коли. Има организация. Но това, което вие сте видяли, са уреди от селата по реките около София. Това са неща, които са извън. Никой няма да тръгне от едно село в Искърското дефиле до София, за да си предаде уреда. А и никой няма да се обади да отиде някой да го вземе от него. Там ситуацията е такава, че от време на време минават камиони, които ги събират, ама кой когато му е удобно. И тези няколко уреда, които сте видяли, са всъщност или крадени от вилите, които са хвърлени в деретата, или хората не им се е ходило до София, направо са ги схвърлили. Хората в усрещната кооперация днес трябва да си сменят пералнията. Къде? Достатъчно е само да се обадат в магазин, от който си купуват новата и това може да им се уреди. Тоест те са задължени да предоставят? Не, са, но има кой да го уреди, но той просто му е по-евтино да го остави до кофата за буклук. А каква е таксата, за да му е по-евтино да го остави? Толкова ли е скъпо това нещо? Не, но просто мой ангажимент. По-лесно ви да се изхвърлите пералната значи, до кофата за буклук? На възпитание преди така всичко, а по-малко. Така е. Както и батериите да не ги изхвърлите в отпадъка, да отидете в магазините, където има специално създадени съдове, където може да си оставите батериите от телефона, от фотоапарата, да ги оставите там, за да не троят природа. Някой обаче ги хвърля в отпадък. За пералните могат да се събират, хората са възприели да ги оставят до кофата за буклук. И оттам нататък, тези, които някой събират да отпадъка, грижат се, събират го. Нека да ви обясня за тази зала. Да ми обясните сега. Защото казахте за наводнението. Защото предстоят и валежи. Предстоят валежи, ние изпразваме язовирите, ще ви покажа. И сега да ви кажете кои язовири поддържате, за да могат да поемат тези валежи, които... Всички язовири в България ги държиме с по 1-2 милиона по-малко обем, за да може когато дойде дъжд първо да напълни язовири, едва тогава да прелива. За да може речите корита, които са напълнени и върват, да не наводнат населените места, а с закъснение да дойде водата от язовирите. Но никой не може да ви каже колко вода ще дойде. Ако ние изпразним много язовирите и не падне дъжд, следващата година ще кажете защо ги държите празни. Вода. Ако ги държиме пълни на максимум и прелива, почте да кажете, ема защо не оставихте малко? Така че има разработки. Примерно за Перник ние даваме около 3 милиона и половина 4 при 25 милиона язовир буфер. Но ако следващата година е суша и няма вода, всички ще кажат, добре, защо го оставихте на 20-21 милиона, а не го напълнихте на 25? Така че тук е много, много тънък баланса. Ето ги язовирите, ако толкова интересуват, питайте за някой язовир.
Кой язовир ви вълнува България? Ще ви кажа от нашите 52. Кажете в момента кой е най-пълен и съответно сега, в някаква степен ви притеснява, че нищо не ме притеснява. Защото най-пълни са винаги язовирите на енергетиката. Защото те са предвидени да произвеждат ток и трябва да бъдат винаги пълни в случай на необходимост да се пуснат ветвите да произвеждат ток. И там баланса да прелива от един в друг, особено когато са в каскада, той е голям беглик в широка, широката е точно чак в батак. Да. До спад въча са 4 язовира плюс тешел, нали там изравнител, 5 мощности, от които ти от един я преливаш в другия, в третия, в четвъртия. Те всичките трябва да имат обем. Те помогнаха, примерно тази сега при миналия път, да не се наводни Пловдив. Никой не разбра, че ни изливам от един в друг, забавихме. Същото е сега в каскада Арда. Ето ви е каскада Арда. Там са 3 язовира. Кърджали, Студен, Кладенец и Ивайловград. Когато вали обаче и върху трите едновременно, първият ще поеме, излива втория, но той втория е пълен. Така че това е един баланс, който ни го правим с една седмица предварение. Преди една седмица ние им дадохме съответните указания да изпразнат леко-леко язовирите. Турци... Тук, например, виждам, че Камчия... Сега наблюдавате Студена, който преля. След като миналата година по това време беше... Не е преливал, изпуснахме го нарочно. Добре, изпуснахте го. Да, но миналата година по това време нямаше какво да изпускате, нали така? Но 5 кубика изпуснахме и в момента изпускаме, никой не разбира. Не са те тези, които заляха реките. Да. Ние в момента изпускаме да сте чули за заляха. Какво обаче състоянието с Камчия, който ви притесняваше, че може да остави Варна на сухо? Не Варна, Бургас. Варна има откъде да вземе вода и затова трябваше Варна да бъде ограничена, за да може Бургас. Тича Камчия. Камчия има 233 милиона язовира. 76 ма е мъртви обем. Тиня, която са влек. 165 има в момента. Като извадите, остават 89,500. От тези 165, като извадиме тинята, в момента имат 90 милиона вода. Грубо, които могат да потребят. Точно толкова, колкото са похарчили миналата година. Тоест има за една година напред вода. Така. Но ако не вали, ние ще трябва август-септември да започнем пак ограничения, за да можем да създадем условия да изкарат още една година. Когато вали има вода, даже искам да прелее и да отиде в следващия язовир. Защото там са 2 язовира един след друг. Цонево и Камчия. Те са на една река. Но когато ти имаш грижата за цялото Черноморие да го захраниш с вода, трябва много да се внимава. Затова, когато казваме, че ние пестим, няма песта за мен. Песта е за хората там да не останат без вода. И когато намалява ресурса, се налагат ограничения. Когато има вода, веднага се променя. В момента, в който се изваляха дъждовете, преди 4 дена ли беше, подписах заповед за увеличаване на ресурса за Варна. Защото има вода. Но есента, ако няма валежи, пак ще започнем с ограниченията, както миналата година. Кои язовири обаче ви притесняват и смятате, че са рискови, за да оставят хората на сухо през... Нямаме проблем. Всичките ни язовири, които са питейно-битови, ето това е питейно-битовото водоснабдяване тук. Mm-hmm. Те са от тази страна просто. Във всичките имаме вода, поне за една година Камчия, Тича има за 2 години вода, и аз Ястребина ще го направим да захрани и Антоново и земеделците, там също нямаме проблем. Язовир Искър има за 3 години. Ние Язовир Искър в момента го изпразваме с още 10 милиона, 20 милиона бяхме заложили, сега още 10 милиона, за да има 100-150 милиона, той е огромен язовир, цяла рила е над него, винаги поддържаме около 3 години вода в Язовир Искър. Така че всичките ни питейно-битови са добре. Проблем имаме с земеделските язовири, защото те традиционно са празни и миналата година 3 години суша, последната вода дадохме. Там правим една схема, ето това е, каскада от Благоевград, вижте какво пише канал, Благоевградска Бистрица, да я докараме в Белмекен, това е София язовир Бели Искър, от тук също, и от тук ще я изпуснем и ще откараме в язовир Пясъчник и оттам до средата на Тракийската низина. Сега да ви върна. Огромни схеми. Огромни. Това е от миналото. Това е остатък от миналото. Ние го поддържам. Mm-hmm. Много добра система. Гениална система. Тя ще спаси тази година земеделците с вода за напояване. Трябва и да се яде. Това е битовото. Нямаме проблем. С енергетиката нямаме проблем. Ето там виждате, в реално време наблюдаваме рискови каскади. Mm-hmm. Имаше една спукана тръба в Дупница. В момента наблюдаваме как се е оправили. Тоест всичко е наред. Какво става обаче с другата спукана тръба, която минава в канала под Варна, докато... Много болна тема. Да, знам, миналата година там се спука тръба и излезе, че едва ли не преди 10 години не била добре направена, затова се спукана. Категорично против съм, но има си следствени органи. Направи се ремонт и се укриваше доста дълго време и от обществеността, и от нас.
Направи се ремонт, който ремонт не знам дали е завършил и пак се спука тръбата. В момента отново е спукана. В момента е спукана и 10 дена това нещо се крие от нас, а това е екологична катастрофа. Не може, вчера съм взел писмото, не може да знаеш, че не идва от един цял квартал водата се излива в морето, в канала, а не идва в пречиствателната станция и да го криеш 10 дни. Тоест отпадната вода, нали не е... Отпадната вода. И сега какво се оказва? Когато ние искаме да дадем заповед на ВИК-тата, те казват, ама ние си имаме министъра на регионалното развитие. През него получаваме вече заявките какви води искат. Когато обаче направят някакъв проблем, го крият и от министъра. Е, сега питайте министъра на регионалното развитие и благоустройство. Уведомен ли е за тази повреда преди 10 дни? Не е уведомен. Те и сега не казват какво ще правят. Сигурно ще навият някоя ламарина там с разни обтяжки да изкарат до лято да го ремонтират пак. До кога ние за екологични катастрофи ще разбираме с 10 дена закъснение? Или да го кажа така. А кой трябва да ви уведоми в Варна? Ами този, който експлоатира пречиствателната станция. Директора на ВИК Варна, който за всичко друго знае да се изказва, но когато стане такъв проблем, го крие по 10 дни от собствения си министър. Те са единственото министерство, ВИК-тата, които ние само през министъра си комуникираме, защото иначе са много важни, много специални, те не си им принципал, няма какво да им кажеш, те си имат друг шеф. В момента обаче те собствения си шеф не са го уведомили. Надявам се, третия път... А вази обвинява заместник мета на Варна, не ВИК-то, така е? ВИК-то 10 дена го е крило от нас и от басейнова дирекция. Вчера са ги уведомили. И това е за втори път. Миналата година една година чакаха. Само може би, ако не бяхте разбрали, медиите щяха да чакат пак до лятото. Аз се надявам третия път, защото и тази тръба няма да мога да направят като хората, като ги гледам, дано третия път да ни уведомят в момента, в който изливат всичко в морето. Сега, центъра тръгна от тук, от отпадъците. Как? Всъщност, тогава аз изпомням, работих по темата, като ни представихте тази карта, как ще контролирате вноса на отпадъци. Ето я карта. До къде стигнахте в момента и внасят ли се в България опасни за преработка и изгаряне несепарирани отпадъци? Несепарирани, не, на Бали, само на Варна в момента се донасят и ние ги наблюдаваме. Каква е ситуацията? Когато дойдох и прокуратурата, главният прокурор и премиера възложиха задача за 40-45 дена да овладеем ситуацията с нерегламентираното внасяне и изгаряне на РДФ отпадъци. Ние не можем да създадем митническа служба. Нямаме нито щат, нито персонал. И за 45 дена каквото да помислиш не може. Подписахме споразумение с МВР, затова пише гранична полиция, с МВР и с митниците. И те ни даваха информация кои камиони с какви контейнери влизаха на територията на България. От тук ние се свързахме с РИОСВ-тата да извършат проверки, имат ли нотификации, нямат ли, регламентирани ли са тези площадки и така нататък. Благодарение така на подкрепата на премиера и на главния прокурор, за 45 дена ни успяхме. Показател беше, че всеки си изхвърляше в деретата отпадъците, за да не ги намерят при него, РДФ. Към днешна дата, 3 циментови завода, само единствено те, обработват РДФ отпадъци и се стремим общините да ги накараме да се ги сепарират и да ги пращат в тези заводи, защото има мощности. И един в Сливен, който има по 2 камиона на ден. Тук ние в момента наблюдаваме всеки ден коя фирма какви отпадъци внася. Но ако не беше тази система, това е корабът. Понеже говорихме за Варна, ето го кораба във Варна, който в момента, пример, разтоварва Бали. Ние знаем точно колко отпадъци идват. Те се смесват с нашите, за да станат калорични, да се изгарят. Искаме обаче и комините да поставим под контрол. Към днешна дата няма ТЕЦ, с изключение на Сливен 2 камиона дневно, който да обработва отпадъци РДФ. Тоест и Богов дол, с които имате проблеми, вече не, те не са работили от миналата година, но имат количество там, което е останало, което непрекъснато им пише мактове, за да го изпратят някои от заводите да го изгорят. Нито Богов дол, нито Перник, нито който и да е друг от ТЕЦовете имат разрешение за РДФ. А всъщност изгарянето в циментовите заводи като че ли за момента е единственото решение, защото там е безопасно поради изключително високата температура. Те успяват да решат проблем на обществото, циментовите заводи. Не са длъжни. Получават електроенергия, но те не са длъжни да го правят. Всъщност те ни помагат. Проблемът е, ако само тези 3 завода работят и някой от тях се повреди, какво правиме национален план. Защото на София отпадъците трябва да се изгарят, а завода не е построен. Станахме свидетели тук на един протест пред Министерството на околната среда и водите. Заради, така да се каже, пластмасовите бутилки и така нататък, с настояване да се въведе депозит за тези бутилки, за да ни кара да ги връщаме. Всъщност, как трябва да разрешим този проблем с това, че всеки един от нас си хвърля пластмасовата бутилчета там, където му падне? Трябва ли да има някакъв специален
някаква специална санкция от държавата или просто трябва да си променим начина на мислене? Начина на мислене трябва да го променим. Дори да въведем депозит, той не може да бъде във всички села. Ясно, вече няма как във всяко село. Остел, това е някакъв бизнес. Може би една от неправителствените организации много държи да овладее един такъв бъдещ бизнес за депозит и обяснявайки колко много помага на обществото. Ние не можем да се произнесем категорично, вие поемете този бизнес или вие. Ние не даваме концесия за упражняване на бизнес в България. Така че там нас да не ни забъркват. Ние сме започнали една система с всички да се обсъди. Но не само с вас, за да може вие да го овладеете, или само този, защото е по-креслив. Отделно, нали знаете, че имаме много пластмасови продукти за еднократна употреба? Да. В момента сме в коронавирус. Да забраним ли всички спринцовки за еднократна употреба? То няма други. Да забраним ли всички контейнери, с които се взима кръв? То няма други. Да забраним ли, примерно, памперсите на бебетата, защото и те са за еднократна употреба? Нека тези дами, които долу правят тези перформанси, нали, снимат се, за да ги покажат медиите, да го обяснат. Млади майки, не си гледайте децата вече с памперси. Или млади майки, или болните от това, спрете с спринцовките. Ние трябва да наложим тази директива и правим всичко възможно да я наложим. Но нека да не стигаме до крайности, защото създаваме погрешно усещане в обществото. Разбира се, че сламките, чашките, тези неща, които са заменими, трябва да се премахнат. Те замърсяват природата, включително и торбичките. Но да не тръгнем в една посока, в която няма край, и нека да спазваме директивите, които Европа иска. Ние сме подготвени и вървим в тази крачка. Точно сега обаче дойде коронавирусът, който забави всички. Той ще забави цяла Европа. Ние си вървим, правим тези срещи, правим тези програми, адаптираме нашето законодателство и ще го приведем в съответствие. Но нека частни интереси, дай да ми машините за депозит, дай аз да взема шишетата, па вие се оправите с всичко друго, абе дай да взема кенчетата, пък оттам нататък държавата се грижи. Нека да не го решаваме на парче. Уважавам чувствата на всички зелени, уважавам чувствата на всички, които искат медийно внимание. Но нека да излезат да кажат, че това медийно внимание може да се окаже, че голяма част от обществото е засегната без изобщо и да подозира. Добре, благодаря ви много. Както разбрахте, колеги, всъщност, ако може да обобщим, новина от тук. Новината е, че отново в морето на Варна се излива канализацията на цял един варненски квартал. По-притеснителното обаче не е това, че е станала за пореден път авария. Всяко съоръжение може да аварира. По-притеснителното е, че тази авария от местното ВИК е укривана повече от 10 дни, както от Министерството на регионалното развитие и благоустройството, така и от Министерството на околната среда и водите, по същия начин, по който е прикривана и аварията, случила се преди една година. Затова край Варна явно пак мирише. Благодаря ти, Иво. Ще продължим, разбира се, да следим и тази тема. Още повече след тази новина, която чухте и в нашия ефир сега, очакваме, разбира се, позицията на ВИК Варна. Преди няколко дни емблематичната автобусна спирка беше примахната от район Изгрев. Показахме ви този казус и в социалните мрежи малко по-рано. Става въпрос за спирка Оригами, която е проектирана преди повече от 50 години от архитект Любомир Шинков. Защо един архитектурен паметник беше заличен и какво ще се случи с него? Стела Илиева, добро утро, тя ще ни каже. Добро утро. Тук до мен беше поставена спирка Оригами, но сега от нея е останало само една следа от премахването й. Повече от 50 години, както и ти каза, тя е символ на район Изгрев, а последната й реставрация била през 2011 година. Тук до мен е архитектът Делчо Делчев, който е един от организаторите на реставрацията през 2011 година. Добро утро. Защо тогава се заехте да направите тази реставрация? Защото спирката е уникална със своя дизайн. Тя се изучава в университета по архитектура като един от добрите примери за спиркови навеси и не само, но и тя е пример на едно течение в архитектурата с фалтови конструкции, така наречените оригами, нали, за хората. Затова спирката ни беше изключително интересна и сметнахме, че е ценно тя да продължи да съществува и то в оригиналния си вид. Затова я почистихме и боядисахме в оригиналния свят бяла. Колко време ви отне? Един ден. Имам предвид без организацията. Направихме кампания, събрахме доброволци, минимално финансиране, което се нуждаеше акцията. И буквално за няколко часа свалихме цялата мизерия от нея и успяхме да я бойдисаме.
И след това десетки години, 10 години поне, спирката не се радваше на внимание и интерес, но виждам, че съкварталците се харесвали и в момента важна част от тази суматоха, която се създаде, идва именно от хора от квартала, които искат тя да продължи да съществува. Защо според вас, какво трябва да се направи през всичките години, за да може тя да бъде поддържана? Ми, проблема не е само за тази спирка. Необходимо е всички елементи на градския дизайн да имат системна поддръжка, а не да се налага, след като техния житейски цикъл е изтекал, те да трябва да се демонтират, преместват и така нататък. Това не е просто нещо, защото в града има адски много такива съоръжения. Предполагам, че директор на Център за градска мобилност ще ви потвърди. Това става с система за тяхната постоянна поддръжка. Тоест всеки ден някъде някой трябва да отива и да преглежда дали някъде нещо е добре. Но това е първа българина, има да се учи много на това как се поддържа. А според вас спирката ще може ли да бъде реставрирана сега? Никакъв проблем няма да бъде преизградена. Реставрацията е съвсем друг термин. Мисля, че това съоръжение не подлежи на реставрация. Трябва да бъде преизградено с съвременни материали, които да гарантират поне няколко десетки години устойчивост и съответно и безопасност. Благодаря ви. Тук до мен е и кмета на район Изгрев, доктор Делян Георгиев. Добро утро. Добро утро. Вие бяхте ли уведомен за премахването на спирката? Вчера също се излезна и вашата позиция. Не, но както обичам да казвам, в лицето на жителите на район Изгрев, аз разполагам с поне 1000 души столичен инспекторат. Разбрах веднага. Обарих се на господин Дилчев и се радвам, че с две думи се разбрахме спирката да бъде реставрирана. Считам, че подобен тип съоръжения на наша територия придават специфичност на района. Свикнали сме с тях, тези, които сме местни жители от десетилетия. И винаги съм апелирал за опазване на подобен тип емблематични места. Те придават духа на района, придават духа на квартала. Така че изключително благодарен за това, че спирката ще бъде реставрирана и върната на мястото. И радвам се, че постигнахме такова съгласие. Защо според вас се стигна до такъв момент, в който трябва едно архитектурно наследство да бъде премахнато? Вижте, чисто от инженерна гледна точка, тъй като това е спирка на повече от 40 години, тя имаше своите проблеми. Дори може да се каже, че беше и опасна. Но сега, след като бъде реставрирана, обезопасена, мисля, че няма да има никакъв проблем гражданите на Изгрев да продължават да и се наслаждават и да свързват района и с нея. Благодаря ви. Тук до мен е Димитър Дилчев, от Центъра за градска мобилност. Защо беше нужно тази спирка да се премахне? Тази спирка беше опасна. Това е така една от спирките, които в резултат на нашата проверка през втората половина миналата година беше установена като изключително опасна. Затова се наложи тази спирка да бъде премахната. Нямаше как да бъде ремонтирана на място. Затова и колеги от Центъра за градска мобилност демонтираха спирката в нашия гараж. За съжаление, първоначалният оглед показа, че тя няма как да бъде реставрирана. Затова и в момента се подготвяме с изработването на проект и изграждането наново на тази спирка с нови материали, с нов фундамент, за да я върнем обратно там, където е била през 70-те години. Тоест материалите са били вече раздясали, така ли да... Да, спирката беше изключително изгнила, особено в долната и част, където се захваща за фундамента и това я прави опасна за хората, които биха я ползвали. Защо през годините не е била поддържана? В София има около 1100 навеса, 600 от тях се поддържат от Центъра за градска мобилност, останалата част се поддържат от районни кметове, от електротранспорт, от автотранспорт. Но има едни около 40 спирки, които за съжаление са останали така във времето и не са вменени в отговорност на никой. За съжаление и това, тази спирка е една от тях. Нямаше как да не реагираме обаче, защото тя беше опасна и се радвам, че макар и така късно се захванахме с премахването и с началото на възстановяването на тази емблематична за район Изгрев спирка.
Кой ще бъде човекът, който ще се захване, за да може да направи отново спирката? Центъра за градска мобилност вече се е захванал с тази работа. Надяваме се в максимално кратки срокове да успеем да върнем и спирката, естествено с нов фундамент, с нови материали на мястото, където и софиянци я познават и помнят. Тоест, аз питах по-скоро за архитекта, кой ще бъде или още не е избран? Заедно с архитекта, който преди малко говорихме, ще изготвим проекта, така те ще помогнат, благодаря за което имат и експерти, а изграждането ще извърши Центъра за градска мобилност. До колко време се очаква да бъде оправено? Нека да бъде готов проекта, да видим как ще фундираме, какви изисквания ще имат и архитектите, след което ще стане ясно за колко време ще бъде изработена и възстановена. Благодаря ви. Чухте какво каза господин Дилчев от Центъра за градска мобилност. Спирката все пак ще бъде възобновена. Това е от колеги към вас. Благодаря ти, Стела. И от един казус в София отиваме във Варна, защото там продължават пък сигналите за проблеми с автоматизираната билетна система на градския транспорт в града. Хора се оплакват, че някои от машините не работят. Има устройства, които приемат парите, но не връщат ресто или пък не дават билет. Автоматите се поправят с дни, а хората са принудени да пътуват без билет с риск да бъдат глобени. Петя Иванова, добро утро. Здравейте. Намирам се на една от автобусните спирки на градския транспорт във Варна. А това, което виждате зад мен, е машината за продажба на билетчета и карти. Устройствата в автобусите и по спирките бяха монтирани още преди година, но тогава варненци почти не ги използваха, тъй като в градския транспорт имаше кондуктори. В началото на януари обаче беше въведена изцяло автоматизираната билетна система. Кондуктори от тогава няма, а билетчета и карти се купуват от тук. Но от тогава варненци споделят, че започват техните проблеми. Какви са те, чуйте. За по-малко от месец автоматизираната билетна система във Варна е ощетила десетки хора. Устройствата приемат парите, но не дават билетче. Хората, ядосани, пътуват гратис или пускат ново левче, възмутени, че трябва да плащат двойно. Даже днеска сутринта удариха два юмрука на машината, за да пуснат стотинките. Не даде билетче. Хората казват, че често без видима причина устройствата спират да работят. Машината в автобуса засече. Трябваше после да предупредят шофьора и после да се оправи. През този време пътниците чакат. Много от пътуващите пък са принудени многократно да пускат една и съща монета, докато машината е приеме. Стотинките постоянно изпадват отдолу, ако мога така да кажа, и така поне 5-6 пъти преди мен хората днеска в автобуса 148 пускат стотинките, то не ги приема, връщаме ги по 5 пъти, докато най-после благоволи да ги приеме. Ако устройството връща монетите, тогава проблемът е решим, казват контролери. Ако не приеме монетата веднага, изплюй, взимаме монетата и правим така и пак я вкарваме тук и става. А с каква е логиката да се получава според вас? Като магнит нещо такова. И се получава. Да. Получавам се, да. При банкнотите обаче работещ трик няма, а опарилите се пътници са категорични, че с тях не трябва да се рискува, защото ресто може и да няма. Когато, примерно, стане така, има телефон за сигнализация. Звъни за сигнализация, да. И те вече ви казват къде трябва да отиде да си получите парите обратно. Проблем има и с валидаторите, които не винаги работят, а пътниците няма как да регистрират купените билети и карти. Имах случай веднъж в тролея, когато валидаторите не работеха в целия тролей. И аз бях притеснена и попитах водача какво да прави. Той казва ми нищо, няма да правите. И даже си помислих, ако се качи контрола, нали, ще установят, че аз не съм си валидизирала билетчето. И особено пък ако изтече единия час, как ще докажа, че билета ми е бил валиден в момента на качването. Хората се оплакват още, че купуването на билети става само от една машина в средата на автобуса и често пред нея има голяма опашка. Сидиш и чакаш и се люлееш напред-назад, една жена не искаше да падне в автобуса. И така, заради проблеми с устройствата, варненци са принудени да пътуват без билети, въпреки че се притесняват от глобите. Показваше, моля, изчакайте, добре, чаках и накрая слязах без билетче. Левчето си го държа, не че не искам, но не стана. Глобата е 30 лева, но за сега още не сме глобявали. С машините има проблеми. Сигнализираме тасрутите, автоматично се ги оправят или на място идват техници ги оправят. Бързо ли? Бързо става, да, бързо. От началото на годината до сега не глобяваме
хората, че нямат билети и така нататък. Най-вежливо ги учим, показваме някой, ако не знае, така нататък, докато свикна. Такъв период ще има гратисен, в който да се научат хората да си купуват и този период всички машини да бъдат в изправност и да нямат такива проблеми. Години наред варненци чакаха да заработи автоматизираната билетна система. Сега са изправени пред ново предизвикателство – да получат от устройствата билет или карта за пътуване. А какво ще стане през лятото, когато дойдат туристите? Сега по темата за проблемите на автоматизираната билетна система ще разговаряме с инженер Биляна Якова, която е ръководител на проекта Интегриран градски транспорт във Варна. Добро утро, инженер Якова. И така, това, което варненци споделят в социалните мрежи, което разказаха и пред нашата камера, е, че наистина има много проблеми. Проблеми като, например, това, че машините не приемат монетите или банкнотите, или пък, че не пускат билетчета, или пък, че не работят валидаторите. Кажете ни, на какво се дължат тези неизправности на устройствата? Добро утро на зрителите на Българска национална телевизия. Първо бих искала да кажа, че Варна е първия град в страната, в който изцяло е въведена автоматизираната билетна система с цялата си функционалност. Що се отнася до това, че понякога има технически проблеми с машините за продажба на билети, то това се дължат най-вече на вандалски прояви, които възпрепятстват работа на билетната система. Какво имам в предвид? Много често се случва сигналите да са от такъв характер. Например, когато отидат техниците и видят какъв е проблема, се установява, че в самия монетник има напъхана хартийка или бъркалка от кафе, и което по-нататък възпрепятства работоспособността на машината. Например, ние сме пред една такава машина, и когато пътника реши да се постави монетата в монетника, то тя засяда в монетоводещия канал, защото има препятствие. Всъщност някой преди това е напъхал, някой недобросъвестен гражданин, напъхал хартийка или баркалка, и тази монета няма как да стигне до мястото, където се регистрира продажбата, не се издава билет и тогава възниква казуса глътната монета. Наистина сигналите са много. Това ли е реално само единствената причина, тъй като, например, проблеми има и с автоматите в автобусите? Надали там хората си позволяват подобни вандалски прояви, както вие ги нарекохте? Така, в автобусите понякога, в машините, които са монтирани по превозните средства, да, понякога също има технически проблеми, но смея да твърдя, че там също понякога има и вандалски прояви. Техниците се намирали напъхани в монетника кламери, телчета от телбот. Искам да кажа, от днес всъщност вече машините има, т.е. автоматизираната билетна система и има и още една функционалност, която е активна. Т.е. ако възникнат такива проблеми, примерно пътник се качи в автобуса и не може да се купи билет от машината, тъй като има някакъв временен технически проблем, то може да се обърне към шофьора. До шофьора има драйвер терминал, така нареченото бордово устройство, и може да шофьора да издаде билет на пътника, докато бъде отстранен временния технически проблем. Другото, което често така съобщават хората, че е проблем, това са валидаторите. Те пък защо не работят? Сега за валидаторите не съм много съгласна, защото в късите автобуси, така наречени соло автобуси, има монтирани по два валидатора, а в дългите съчленени автобуси има по три валидатора. Ако по някаква причина единия валидатор спре да работи, то примерно в късите автобуси единия валидатор е работещ. Както и в дългите, двата валидатора са работещи. Това, което мога да кажа за валидаторите също, е, че когато билет е закупен от превозното средство, от машината, която е монтирана в превозното средство, не е необходимо да се валидира. Само да попитам, друго, което хората съобщават, е, че много бавно се случва поправянето на машините. Съвсем накратко да ни кажете защо. Не знам дали бавно се случва поправянето на машините и точно какъв е, нали, въпроса. Като ние имаме технически екипи, постоянно имаме технически екипи на трите основни обръщача в града. Владиславово, Почивка и ЖП Гара. Ето, например, ние тук се намираме на един от основните обръщачи, Почивка. Тук постоянно има мобилен екип,
който веднага, нали, може да реагира, ако има нещо с машината. Много ви благодаря. Това, което разбрахме, че през следващите 2-3 месеца ще има все пак гратисен период за хората, които по принуда пътуват гратис. Надяваме се проблемите с машините да бъдат решени. Ние ще продължаваме да следим темата и да задаваме въпроси. Благодаря ти, Петия. Да, важна тема, защото очевидно хората имат желание да си купят билети, да бъдат изрядни пътници, но няма тази възможност винаги, така че най-накрая този проблем трябва да бъде решен във Варна. Молове, фитнеси и зали за танци могат да отворят началото на февруари. Знаете, това препоръчаха вчера Националния оперативен щаб по време на среща с премиера Бойко Борисов. Как се готви да отворят врати и залите за танци във Велико Търново и какви мерки ще трябва да спазват? Сега ще ни каже Мирела Дончева. Добро утро! Добро утро! Около 40 са танцовите школи в Велико Търново и тази новина вчера дойде като глътка въздух за собствениците и хореографите, които вече са затворени близо 3 месеца. Сега ще ви срещна с двама от тях. И двамата са така ръководители на танцови школи. И двамата трябваше през тези 70 дни да започнат да се занимават с други дейности, за да могат чисто финансово да оцелеят. Добро утро, казвам първо на Николай Корчев. Разбрахте вчера предложението на Националния оперативен щаб. Как посрещате вие тази новина? Добро утро и от мен. Аз посрещам тази новина като глътка въздух. Наистина казвам глътка, защото не знам колко време ще продължи тази глътка. В еуфория, все едно за първи път ще правя нещо, за което съм учил дълго време. Наистина еуфорията е изключително голяма. Щастието в танцорите, щастието колко е голямо, че отново ще бъдат заедно, защото освен да преподаваме танци, ние създаваме общности на тези места, в които те се подкрепят. Ние създаваме една атмосфера, в която хората получават психическо и физическо здраве. Нещо, което изключително много им липсва, особено в зимния период, когато те не се движат достатъчно. В този период, когато залата беше затворена, как успяхте да оцелеете вие? С много труд и с много работа на Централния пазар във Велико Търново, заедно с шахматистката Цвета Гълнова, 2 месеца и половина вече сме продавачи на пазара във Велико Търново и общо взето от едното място приливаме в другото място средства, за да можем да запазим школите си. Ако трябва да бъда честен, аз с много голям страх посрещнах втората вълна на коронавирус, чисто финансово, тъй като освен като хореограф на фолклорен клуб, аз съм собственик и на пространство за култура и изкуство, частно пространство за култура и изкуство, в което беше изключително сложно цялата тази програма, която бяхме изготвили за месеците напред, които бяхме затворени, всичко пропадна, артисти, музиканти, дори изложби, всичко това пропадна и беше много сложно да се запазим. Илиан Нейков, който също е собственик на зала за танци, пък наема помещение месец преди да затворят всички такива места. Вие ще успеете ли сега отново да влезете в своята зала, да възстановите всичко това, което... Здравейте от мен. Месец преди втората вълна наех помещение. Аз към тогавашния момент имах 2 помещения. Едното се наложи да го върна на собствениците. Другото, за да го задържа, са виновни моите танцори, на които искам да благодаря. И не е само моя клуб по този начин да се е справил с ситуацията. Как помогнаха танцорите? Финансово помогнаха, а не само и финансово, и морално. Вече финансово, не знам, за 3-4 път. Морално всеки път, когато ги видя някъде, било то до магазина, ако се засечем, аз тъкно съм почнал да се отчаявам как ще се справим с ситуацията, как ще задържим залата, найеми, осигуровки, заплатите. Много са разходите и видя някоя от танцорките и тя, айди, кога ще почваме, нали? Сега със сигурност посрещате с огромно вълнение тази новина, но няма как да не ви попитам. Изчаквате все още заповедта, очаквате и точно разписание на мерките, които ще трябва да спазвате. Какво обаче като готовност имате вие да правите, така че за да може да се
спазват и противоепидемичните мерки. В краткото време от април, извинявайте, от юни до октомври, в което ние работихме, ние се пригодихме към един напълно нов начин на работа с изключително строги графици, по 20 човека в група, с отстояние от метър и половина на танцорите, с дезинфектанти, влиза се в залата с калцуни, да се стигне до съблекалнята, ограничен достъп до съблекалня по 3 човека в съблекалнята. Изцяло нов начин на работа създадохме за самите себе си, като на първо място най-вече пазихме себе си като ръководители, нали? Тъй като ние не работим само с 20 човека, ние работим с много повече. 15 минути почивка между часовете, проветряване на залите, големи помещения, два входа на въздух и изхода, нали, за да може въздуха да циркулира. Ние сме готови отново да работим по този начин, колкото и трудно да ни бъде чисто финансово, защото ние работим предимно с възрастни хора, които са на работа до 5-5:30 вечер и ние можем да работим от 18 часа нататък. С тези 20 минутки почивка ние можем да работим само 2 часа на ден или по друг начин казано 40 човека. Тук е онзи въпрос, в който ние не спряхме да се чудим през цялото време на работа тази 2020 година. Всички рестрикции на 50%, на 30%, как ние поемаме разходите си. Нали? Нито осигуровките са ни на стойност 50%, нито наймите са ни на 50%, нито електроенергията ни е на 50%, защото каквото и да си говорим, и 5 човека да има в залата, климатика, който не работи, защото нямаме право да работи, нали? Или осветлението, то си свети за всички тези 5 човека. Дали са 5 или 25, няма никакво значение. Трудно е със сигурност и вас да попитам на финала, вие каква готовност имате да организирате дейността във вашата зала, така че да бъде безопасно и за вас и за хората? Мисля, че танцорите като цяло се научиха, както каза Ники, да спазват всякакви мерки, каквото им кажем ние. Те се подчиняват чинно, само и само да са в залата. Дезинфектанти, разстояние, това е говорено много пъти, но това са едни и същи хора. Много е важно да се каже, че при нас идват едни и същи хора, които са много добре възпитани, знаят как да спазват мерките и това за мен е водещо в случая, че ние трябва да работим. Благодаря ви. Това е, колеги, от Велико Търново, в очакване на заповедта с собствениците на зали за танци и хореографите. Благодаря ти, Мирела. На сигнал в социалните мрежи сигнализира за изпочупени пейки на площад Централен в Пловдив. Хората са възмутени, че една година след скъпия ремонт на площада, част от новите места за отдих са увредени. На място сега репортерът ни Златин Бояджиев, който потърси отговор на въпроса, защо това се е случило. Здравей, Златин. Здравейте от Пловдив. Намираме се на площад Централен, който струваше 12 милиона на пловдивчани. Тази площ, която е голяма, е ремонтирана точно преди една година и, както виждате, изглежда добре. Разбира се, обаче има и някои детайли, които са изпочупени. Именно това обясняват в социалните мрежи и хората, които са недоволни. Те смятат, че изпълнението е с некачествени материали и затова те се чупат толкова лесно и се отделят от местата си. Всъщност ние направихме проверка и видяхме, че на целия площад има счупени керамични плочи, които са и отделени керамични плочи, които ограждат поясите, където има дървета и тревна площ. Разбира се, това може да се случи по много начини. Ние направихме запитване до общината, която съобщи, че всъщност вече е сформирана комисия, която трябва да провери какво се е случило точно. Ето сега да покажем, например. Ето ви тук един елемент, който е счупен. Защо е счупен? Да може да покажем дали е здрав. Хората казват, че тези елементи не са здрави. Ето, качваме се върху елемента и се опитваме да го счупим с подскоци. Но не може. Очевидно трябва чук или нещо по-здраво, което да счупи този елемент. И на други места има такива неща. Хората са недоволни от това, че общината не охранява зоната. Отговорът на община Пловдив обаче е, че...
Ами, видяхте и демонстрацията на Златин показва, че доста усилия са нужни, за да се изпочупат по този начин пейките в Пловдив. За съжаление се разпадна пряката ни линия, за да разберем всъщност каква е причината на качествен ремонт или вандалски прояви. Но при всички положения видяхте е крайния резултат, така че пловдивчани изобщо не са доволни. Ще продължим и тази тема в следващите ни предавания. И към още нещо, което ни сигнализираха наши зрители. Деца от най-големия квартал в Русе, Чародейка, няма къде да спортуват. Вижте какво установи проверката на Андрей Кючуков и оператора Пламен Иванов. Освен двете разпадащи се баскетболни табла, по нищо не личи, че това място някога е било спортна площадка. Площадката е в лошо състояние, асфалтовата настилка, мрежите, които я ограждат, на места липсват, скъсани са. Това е една предпоставка за инциденти. На практика площадката е непригодна за игра и за спорт, но е видимо опасна за здравето на желаящите да я използват, заради избоялата растителност, която е в средата на игрището, както и заради многото отпадъци, сред които има и стъкла. А родителите не смеят да пуснат децата си да играят на площадката. Тя е в крайно състояние отдавна. Откакто е направена, няма ремонт. Ние правим ремонт и тя се разруши. Подобна е ситуацията и на други места в града. За съжаление, това не е единичен случай. Читам, че ремонт на една такава площадка може да бъде извършен в рамките на не повече от 4-5 хиляди лева. Трябва максимум между 2-3 блока да има по една площадка, за да има къде да играят безопасно децата на Русе. В Русе спортните площадки са 13. От тях 8 се нуждаят от ремонт. Общината има сключен договор с фирма, която поддържа съоръженията на детските и спортните площадки. За миналата година бюджетът за това обновяване беше 100 000 лева и беше крайно недостатъчен. Ние това го установихме и в новия бюджет са заложени 130 000 лева. Илиева обаче уточни, че за цялостния ремонт на площадката в Чародейка ще е необходима по-сериозна инвестиция, която не е предвидена в тази годишния бюджет. Към момента тя ще се обезопаси, а децата отново ще могат да спортуват и играят там едва до година. Време е да разберем и какво са ни приготвили в 100% будни Мария и Стефан. Добро утро! Добро утро, Хриси, как си? Добре, благодаря. Вие как? Изключително важен въпрос ти задавам, защото преди два дена те сънувах и беше някакъв проблем. Силно се надявам, че това да е отминало. Защото при нас пандемията също се разпространява и ще си говорим дали по време на пандемия е звездния миг за дигиталните или така наречени криптовалути. Всичко, което трябва да знаем за тях, ще си говорим по темата с експертите Никифор Илиев и Мартин Куванджиев. Сега, чувам, че Хриси се смее. Нека да я включим, за да я видим първо и след това да ни сподели защо. Нямаме много време да питам Стефан как точно ме е сънувал, но сега ще дойда при вас в Пето студио, за да го изясня този въпрос. А само да кажа още нещо важно, което ще се случва в нашия ефир като втора тема, как температурните промени влияят на сърцето ни. Ценни съвети ще получим от кардиолога доцент Сотир Марчев. Вие се разберете кой киното как киното на Близкия изток е магично, специално ще бъде тук при нас и непознато акцентите на фестивала Менар с кинокритикът Христо Христозов. Хриси, заповядай. До скоро тогава. Останете с нас, уважаеми зрители. Следват новините в 9 с Юлия Наева. Хубав ден!